Втора част. 9. Какво всъщност търся в Брюксел? Този въпрос го преследва цяла седмица до петък вечерта, когато престоят му до такава степен се промени, че дори предишните, изпълнени с досада дни, придобиха друг облик. В неделя след обед Авраам излезе от терминала и се отправи към салона за пристигащите на брюкселското летище. Жан-Марк Каро беше от онези хора, които човек забелязва от пръв поглед. Ако не го виждаш, значи, че той не е там. И понеже не видя никой, който да държи табелка с надпис Авраам или поне Абрахам, нито дори брюкселска полиция, не му оставаше нищо друго, освен да чака. За щастие, беше се сетил да прибере в ръчната чантичка всички документи, свързани с пътуването, включително резервацията на хотела. Пътуването с такси от не по-малко от половин час и му струва 55 евро, с 5 евро повече от предвидените дневни разходи за командировката, парите за които му бяха връчени в плик от отдел кадри. А той смяташе все пак и да спести от тях. В хотел Испания го очакваше бележка от Жан-Марк. Съжалявам, че не можах да дойда на летището. Обади ми се веднага. Инспекторът позвани от стая 307. Колегата му отговори на френски. Беше изключително възбуден. В слушалката се чуваха подвиквания и полицейски сирени, все едно там се извършваше преврат или терористично нападение. Явно Авраам беше пристигнал в изключително неподходящ момент. Същия ден след обед двама велосипедисти бяха открили в нива с картофени насъждения край Брюксел тялото на Йохан Агец, 25-годишна специалистка по ландшафтен дизайн, изчезнала седмица преди това, и от тогава полицията напразно я издирваше. Чутото накара Авраам да изтръпне. При това, както разбра в последствие, обстоятелствата около това изчезване бяха съвсем различни. Приятелят на Йохан Агец, около 30-годишен художник-график, се бе обадил в полицията и от самото начало станало ясно, че е налице престъпление. В неделя вечерта младата жена се прибрала в техния апартамент в Северен Брюксел, който поделяли с трети наемател. Откритите там следи сочили, че малко след това е била отведена на сила. Чантичката и портмонето били на масата в кухнята, а във фурната имало загоряла пица, която тя явно сложила да се топли. Белгийската преса коментирала широко случая, а някои публикации съветвали младите жени да не излизат сами вечер и дори да не остават сами у дома, докато не бъде разкрита истината за това изчезване. Сега, след намирането на тялото в състояние, за което медиите не знаеха нищо, страхът бе станал още по-осезаем, а заедно с него и натискът върху полицията. Авраам включи малкия телевизор. По един от 6-те канала, които не бяха кодирани, проследи репортаж от мястото, където бе открито тялото. Сред многобройните полицаи с предпазни ръкавици и ботуши не забеляза Жан-Марк, но предположи, че и той ще да е някъде там. Помисли си, че цялата тази програма по обмен на опит между белгийската и израелската полиция би била напълно безсмислена, ако не му предоставят преводач. 2 минути, след като излезе от хотела, рукна дъжд. А беше под джинси и риза с къси ръкави. Намираше се на дълга, мрачна улица и не се виждаше табелка с названието. Цял Брюксел бе някак тъмен, а магазините затворени. Вместо да седне в някое местно бистро, той реши да вечеря в Събуей, където се бе скрил от дъжда. Поръча си сандвич с бял хляб и колбас от неизвестен произход, като добави майонеза и малко горчица, след което гледа по Евроспорт 2 баскетболен матч между женските отбори на Каунас и Прага. Когато се прибра в хотела, беше точно 21 часа. Родителите му звъняха на мобилния всеки 10 минути, макар да ги бе предупредил колко скъпи са разговорите. Нямаше как, баща му искаше непременно да разбере дали самолетът се е приземил успешно, сякаш, ако се беше разбил или беше отвлечен, нямаше да научат за това по новините. На всичко отгоре в края на разговора добави, сякаш разкриваше дълбоко пазена тайна. Научих от интернет, че в Брюксел вали дъжд. През дните, предшестващи заминаването, надеждата на Авраам за бърз напредък на разследването постепенно угасна. Започна да тлее и след няколко припламвания съвсем се стопи. Следата на Шарпщайн, която за кратко бе вдъхновила целия екип, включително и самия него, в крайна сметка ги доведе до задънена улица. Условно освободеният, някой си тукат ли, беше привикан на разпит, но категорично отрече да има нещо общо с случая и повтаряше, че през седмицата, когато изчезна Офер, се е намирал извън Тел-Авив, като в последствие алибито му беше потвърдено.
Шарпщайн се раздели с своя заподозряни на прага на участъка му обеща, че скоро пак ще се видят, а след това упорито продължи да търси други известни правонарушители в квартала. По същото време Авраам два пъти се среща с Рафаел и Хана Шараби. Веднъж двамата заедно и още веднъж по-отделно. Отново се върна към спречкването или разгорещения спор между тях или може би Софер във вторник вечерта, но родителите още веднъж заявиха, че шумът не е идвал от техния апартамент. Тогава той се опита да събере показания от другите съседи, които биха могли да дочуят нещо, но се оказа, че обитателите на отсрещния апартамент на етажа същата вечер са били на бар мицва. 6. Още веднъж прегледа и показанията на Зеев Авни, защото родителите на Офер твърдяха, че уроците по английски са били прекратени по молба на техния син, който сметнал, че е достатъчно напреднал и по-нататък се нуждае от допълнителни уроци по математика. Те самите много харесвали този преподавател заради неговата всеотдайност, но Офер категорично отказал да продължи занятията с него. Дали между тях не се е случило нещо? Авни би могъл по един или друг начин да засегне младежа. Родителите уверяваха, че подобно нещо не е имало. Синът им просто настоявал, че вече няма нужда от уроци по английски, и те се съгласили с него. Авраам веднага изпрати Елияху Маалу да се срещне неофициално с директора на гимназията, където преподаваше Авни. Инспекторът избра ден, когато учителят няма часове, и първата му работа бе да успокои директора. Не, не, полицията няма никакви сведения за непристойно поведение на въпросния учител по отношение на неговите ученици, но въпреки всичко този разговор би могъл да навреди по някакъв начин на Зеев. Подобни последствия са неизбежни. Маалу научил, че против него никога не е била подавана жалба. 2 години преди това някакъв ученик се оплакал, че учителят нарочно го провалил на изпит, но момчето от край време било известно като непоправим мрънкач. Преподавателят по английски не бил сред любимците на учениците, но нямал никакви дисциплинарни нарушения. Има ли основания за тревога? Бе запитал директорът. Смятате ли, че трябва временно да го отстраня от работа, или да му отделя специално внимание? За сега не се налага, бе отвърнал Елияху. Що се отнася до вниманието, то никога не е излишно. След призива към гражданите бяха получили твърде малко телефонни обаждания, до едно безполезни, които с времето съвсем пресекнаха. Във вторник полицията в Тиберия започна претърсване, след като 2 момчета, едното от които общо взето отговаряло на описанието на Офер, били забелязани да пушат хашиш на плажа, а след това се замесили в сбиване. В сряда преди 8 сутринта се обади Илана, за да съобщи за изчезването на друг младеж от Холон. Това обаче също се оказа фалшива тревога. Момчето нямаше нищо общо с Офер. Беше панкар или анархист, който на другия ден по обед бе открит съвършено дрогиран в жилището на своя приятелка. Спял в леглото на родителите и по боксерки и скобинки на краката. С всеки изминал ден нарастваха опасенията, че с Офер се е случило нещо сериозно. Не оставаше нищо друго, освен да се обърнат към медиите и в сряда след обед, 1 седмица след изчезването на момчето, по нареждане на комисарката бе съставено обръщение. В резултат Авраам прекара целия следобед до телефона, обсаден от журналисти и телевизионни репортери. Новината не предизвика голям интерес, тъй като до този момент нищо особено не се бе случило. Неколци на журналисти недвусмислено му намекнаха за това. Един от тях пожела да научи дали според инспектора става въпрос за отвличане или за убийство и дали той би подсказал подобна версия, защото в противен случай репортажът може изобщо да не бъде излъчен. В крайна сметка му предоставиха 3 минути, записани в четвъртък, но които бяха излъчени едва в неделя по време на новините в 17 часа. По това време Авраам вече беше в самолета. И през цялото това време над главата му като буреносен облак бе надвиснала заплахата случаят да му бъде отнет. В понеделник сутринта Жан-Марк дойде да го вземе от хотела с чисто ново тъмносиньо Пежо. Беше облечен в сив панталон и тънък пуловер с цвета на колата. Имаше свеж вид и приветливо изражение, все едно бе прекарал почивните дни в непробуден сън. Той хлопна вратата на колата и прегърна своя колега. Улиците все още тънеха в мрак, асфалтът лъщеше от падналия дъжд, а Жан-Марк Каро караше като луд. Подземният паркинг, в който влязоха, беше пълен с полицейски коли и камионетки. В 8:30 Авраам присъства на спешна оперативка в главното управление на брюкселската полиция.
Крайовалната маса в заседателната зала седяха 15-на инспектори от различни служби, всеки от които държеше в ръка картонена чашка с димящо кафе. Самият той се настани отзад на опрян в стената стол. От мястото, където се намираше, виждаше отвъд стъклото на прозореца уловно сивото, натежало от облаци небе. В ъгъла на помещението бяха окачени карти и скици, а включеният компютър прожектираше върху интерактивната дъска снимки и клипове от картофената нива, където бе открит трупът на Йохан Агец. Жертвата беше с дрехите, но имаше видими следи от удари по корема и гърба. Смъртта бе настъпила в резултат на задушаване. Един час по-късно екипът разследващи излезе в почивка. Жан-Марк отиде при Авраам и го запита на английски с силен френски акцент. Е, какво мислиш? Не разбрах нито една дума. Ето защо двамата решиха той да изчака в отсрещното кафене, докато белгийският полицай провери дали е възможно да намерят преводач и преди всичко да се опита да съгласува обмена на опит, за който бе дошъл колегата от чужбина, с спешното разследване, върху което брюкселската полиция бе съсредоточила всички сили. Ти дойде наистина в най-неподходящия момент, повтори Каро. Поне кафето в малкото заведение се оказа чудесно. Авраам се настани до широкия прозорец и се загледа в улицата. Главното управление се намираше в неголяма правоъгълна пететажна сграда с облицована в кафяво фасада. Наближаваше 10 часът, а слънцето все още не успяваше да пробие облаците. Той обърна внимание, че дългите тесни прозорци на просторните из високи тавани кабинети бяха с старинни дървени рамки в топъл оранжев цвят. Трудно би могъл да си представи човек, че зад тези стени текат разпити на убийци, изнасилвачи и наркомани. Отвън зданието приличаше по-скоро на библиотека. Зад един от прозорците на партера се виждаше стар дървен шкаф с оставени на него три полицейски фуражки. Синя, бяла и черна. Жан-Марк Каро със сигурност би предпочел Авраам да му каже, махни го този преводач. Я ми дай по-скоро адреси на бърдаци в Брюксел, а ако се наложи, ще се видим през седмицата. Нали самият той бе постъпил по този начин в Израел? След като едва се мярна в участъка и навести централното управление в Тел-Авив, белгиецът прекара седмицата на плажа, въпреки че зимата все още не си бе отишла, и вдирене на кокетни и приветливи местенца, където човек може да прекара приятно времето. Веднъж след работа Авраам го покани в изискан ресторант на брега на морето. Колегата му не прояви никакъв интерес към разследванията, за които се опита да му говори, но с порцията риба успя да изпие две бутилки бяло вино. След като прекара час и половина в бистрото, Авраам започна да губи търпение и излезе да се поразтъпче. Сградата на централното управление заемаше ъгъла на две тесни живописни улици, Миди и Маршео Шарбон. Изглежда, това бе стар квартал на Брюксел, тъй като всички улици бяха тесни, чисти, с старинни сгради от двете страни, почти допрели покриви подобно на дървета, надвесили едно към друго клони. В магазините продаваха луксозни стоки на главозамайващи цени, а по-нататък се редяха антикварни дюкянчета, сладкарници и множество малки галерии, изложили на витрините абстрактни платна, които го озадачиха. Човек би помислил, че белгийците са забравили как се рисува дърво, небезбореносни облаци или млада жена, излегната в картофена нива. Авраам с изумление откри, че точно срещу централното управление се намира Homo erectus, бар и галерия за гейове. Сетне съвсем се смая, след като тясната улица го отведе на Гран Плас, единственото място в Брюксел, което той се бе зарекал на всяка цена да види поне според прочетеното или по-скоро видяното в интернет преди заминаването за Белгия. Все пак инспекторът така и не можа да разбере защо Виктор Юго го нарича най-красивия площад в Европа. Елияху Маалов все още не се обаждаше. Само на него можеше да разчита, че няма да му измъкнат разследването под носа. Колегата му беше обещал да му звъни всеки ден, за да го държи в течение на разследването, което продължаваше. В неделя, например, трябваше да се направи щателна проверка в болниците и да се пресеят свидетелските показания, последвали интервюто по телевизията. Когато двамата се срещнаха тъкмо преди Авраам да потегли за летището, Маало го изпрати с следните думи: Ави, знам какво те притеснява, но бъди спокоен. Аз ще пазя гърба ти. Във вторник и сряда той продължи да се влачи след Жан-Марк все така без преводач. С влизането в сила на европейските норми и засилването на емигрантската вълна от Източна Европа и Африка навсякъде бяха поставени камери за наблюдение.
Затова полицията разполагаше с записи, макар от необичайен ъгъл и с зеленикав оттенък, от неделя вечерта на Йохана Гец, докато пие бира в някаква кръчма малко преди да бъде отвлечена. Имаше я също така на запис, докато купува замразена пица, бутилка мляко и цигари от квартален магазин на връщане към дома. Улична камера я беше уловила няколко секунди преди да влезе в входа. Беше висока и слаба млада жена с руси коси и изобщо не изглеждаше пияна. Какво толкова научавате от тези записи, помисли си той, след като без друго ви е известно, че се е прибрала у дома. Камерите биха могли да заснемат мъж, който я преследва, но такъв нямаше. Липсваше и моментът, когато я извеждат насилствено навън. Освен това белгийските разследващи бяха смутени от факта, че тялото е открито с дрехите, но липсваха обувките и един розов чорап. Когато Жан-Марк му спомена за липсващия чорап, двамата сякаш се превърнаха в герои от роман на Агата Кристи. По телевизията бяха показани снимки на другия чорап. Нима смятаха, че убиецът е взел чорапа за спомен? Молим всеки, който може да даде сведения за мъж, окачил розов дамски чорап в гостната на своя апартамент, да се обърне към полицията. От техническия отдел бяха потвърдили, че трупът е престоял няколко дни в картофената нива. Възможно бе някой гризач да е свалил чорапа от вкоченения крак. Като се сети колко малко криминални романи се публикуват на иврит, Авраам си каза, че всъщност в това няма нищо лошо. За да успокои общественото мнение, криминалният отдел на брюкселската полиция побърза да задържи двама заподозрени, интимния приятел на Йохана, който в деня на нейното изчезване се намирал в Антверпен, и хазайна на наетия от нея апартамент, доста странен стар ерген на 62 години, обитаващ шестия етаж на същата сграда. Той беше пенсиониран бивш учител и директор на начално училище, а на снимките изглеждаше като смахнат. Авраам неволно забеляза сходства със своето собствено разследване и това го накара да настръхне. Жан-Марк не вземаше участие в разпитите, които бяха поверени на двама от най-старите и опитни детективи в управлението. В четвъртък Жан-Марк не дойде да го вземе от хотела. Наложило се бе рано сутринта да замине за другия край на града и се обади едва към обед, за да се извини. Предложи му да прекара двата оставащи дни от неговия престой като турист и да разгледа забележителностите на града. Като компенсация го покани на семейна вечеря у своите родители. Авраам напразно се опита да отклони предложението, но Жан-Марк прояви неочаквана упоритост и не отстъпи. Брат му и баща му също работели в полицията и разговорът на английски можел да мине като курс за усъвършенстване на езика. А в събота на изпроводяк двамата щели да обядват в ресторант, където приготвят най-вкусните миди в Брюксел. Значи, уговорихме се. Служителят на рецепцията се постара на разваления си английски с силен испански акцент да му обясни как да стигне до центъра на града, защото околностите на хотела не представляваха никакъв интерес. Той зави надясно и се оказа на булевард Брюгман, по който, изглежда, бе вървял първата мрачна и дъждовна вечер. Мина покрай полски магазин за подправки, тайландска гостилница, павилион за суши и ресторант, където се предлагаха ястия от Кот д'Ивоар, но така и не стигна до никъде. Не успя и да попадне на главните улици. Не откри двореца, който вече беше виждал на снимки в Уикипедия, нито пък парковете, които през май са пълни с цветя. Краката го заболяха от това безкрайно ходене, а панталонът му вече беше подгизнал, когато изведнъж си даде сметка, че гледа наопак и плана на града, който му бяха дали в хотела. Дъждът не преставаше, но не му се искаше да вземе такси, защото се опасяваше, че ще трябва сам да се добере до летището и предпочиташе да пести. След обед се изгуби в лабиринт тесни, стръмни и зле поддържани улички, мина пред сграда общински жилища, пред която седяха старци, по всяка вероятност турци. Така, без да си дава сметка, се озова в квартала с червените фенери, който за негова изненада се намираше в подножието на лъскавите небостъргачи на европейските институции. Не можа да устои на изкушението и пое по улица Прери. Ето че вървеше по стъпките на Жан-Марк. Във витрините зад полурастворени захабени завеси седяха цветнокожи жени. Млади, красиви и добре закръглени. Бяха по черен комбинезон, с розово шалче на врата. И неизменно усмихнати. Една врата се отвори и от нея излезе клиент. Около 60 годишен, небръснат, той нервно проверяваше парите в портфейла си. Авраам ускори крачка и побърза да се отдалечи. Попадна, както му се стори, на главна улица и отново се озова пред събуей.
В този момент му се обади Мало, за да му съобщи, че са открили чантата на Офер. Точно 2 седмици след началото на разследването. Инспекторът беше много развълнуван. Ави, най-сетне попаднахме на съществена следа. Възкликна той. Черната раница била намерена и донесена в един телавивски участък от строителен предприемач, който ремонтирал апартамент недалеч от баскетболното игрище в Ятелияху и се сърдил, че обитателите използват неговия контейнер за строителни отпадъци, за да изхвърлят в него сметта. Постоянно го пълнели, контейнерът струвал пари, а наличието в него на битови отпадъци можело да му навлече на всичко отгоре и глоба. Дори залепил на своя контейнер картон с надпис «Частна собственост». Напразно. Накратко, въпросната сутрин, сред натрошените тухли и мазилка той открил черна раница. Отначало искал да я хвърли в контейнера за смет на жилищната сграда, но като я вдигнал, по тежестта разбрал, че е пълна. Без да му мисли много я отворил и видял, че в нея има учебници и тетрадки. В един от джобовете открил личната карта на Офер Шараби. Името му се сторило познато и си спомнил за снимката, показана по телевизията. Според показанията му в понеделник раницата я нямало там, защото контейнерът бил изпразнен същия ден. Авраам Авраам остави сандвича на масата, внимателно изслуша Малу и накрая запита. Това означава, че някой е оставил раницата тази седмица някъде между понеделник и днес. Да, склонни сме да мислим, че е станало по-скоро в понеделник или вторник. Покрита е с пясък и прах дори след като предприемачът я беше изтръскал. Като цяло не е в много добро състояние. Какъв глупак! Ядоса се Ави, след което добави, може да я изхвърлил самият Офер, но може да и някой друг. Какво не би дал да може да вземе в ръце тази раница? Да я огледа внимателно. Да я отвори и да провери съдържанието. Да извади един по един учебниците, а след тях и тетрадките. Няма начин да е Офер. Възрази Мало. Няма логика да се разхожда цели 2 седмици с раницата на гърба, без никой да го забележи, и изведнъж да му скимне да се отърве от нея. Нима според теб се е шлял насам натам с всичките учебници и тетрадки, все едно отива на училище. Авраам слушаше своя колега, но мислите му бяха поели в различна посока. Не е изключено през това време раницата да е била на друго място, но някой я е намерил и я е захвърлил в контейнера, предположи той. Възможно е, но аз никак не съм убеден. Как си представяш някой да вземе изоставена на улицата раница и да си направи труда да я хвърли на друго място? Дали Мало започваше да губи търпение, или само така му се струваше? Може би му беше омръзнало непрекъснато да докладва на своя шеф, който се опитва да ръководи разследването дистанционно. Авраам потисна чувството на неудовлетворение, че не може лично да вземе в ръце раницата, и се постара гласът му да звучи по-спокойно. И какво направихте с тази раница? Шарпщайн отиде да я вземе и ще я изпратим в лабораторията за изследване, макар че все още не е ясно дали по нея има отпечатъци от пръсти или други някакви следи. Самият аз все още не съм я виждал и е твърде възможно да не се здобием с кой знае какво. Дори да открият отпечатъци от пръсти, това няма да ни помогне особено. Защо? Имаш ли представа колко хора са докосвали тази раница? Офер, родителите му, може би брат му и сестра му, да не говорим за съучениците. Има ли по нея следи от кръв? Дали съдържа нещо, което не принадлежи на Офер? В нея има учебници, тетрадки, лична карта, няколко листа и химикалка. Липсват ключове и портфейл. А някакви петна? Ави, нали ти казах, че още не съм я виждал? Но не ми се вярва. Обадили се на родителите, за да разпознаят раницата? Най-важно е тя да бъде изследвана в лабораторията. Няма съмнение, че принадлежи на Офер. В нея е личната му карта, а и тя напълно съответства на описанието. Вечерта, когато майката дойде за пръв път в участъка, той остави на дежурния описанието на тази ученическа раница. Това беше първата стъпка в разследването. Спомни си, черна раница с бяла ивица, имитация на Адидас. Широко централно отделение по средата, по-малък джоб отпред и 2 странични джоба. Всичките се затварят с ципове. Доста поизносена. Мало мълчеше. Самият Авраам също не знаеше какво да каже при мисълта за пропиляната седмица в Брюксел. Беше тук вече 5 дни. Принуден да следи разследването на убийството на млада жена, което изобщо не го засягаше, а и без да разбира нито дума.
Междувременно неговото собствено разследване, все още негово, продължаваше в Холон без участието му. И на всичко отгоре тази раница, която той дори не можеше да види и да докосне. След този пробив, който всички толкова очакваха, съвсем не му се искаше някой друг да поеме нещата. Опита се да овладее вълнението си и запита. Привикахте ли предприемача в участъка да даде показания? Да. До един час ще бъде тук. А изпратихте ли технически екип да провери дали в контейнера няма още нещо? Да, ави, изпратихме ги. Добре. И нито дума пред медиите за раницата. Разбрахме ли се? Ако се наложи, пуснете подписка за неразгласяване. Мало не каза нищо. А освен това какво друго смятате да правите? Ще обходим квартала, за да разпитаме съседите. Възможно е някой да е видял човека, който хвърля раницата в контейнера. Подобно мероприятие изискваше подкрепления. Значи Илана беше в течение. Правилно. А дали в околностите няма камера? Не се шегувай. Това да не ти е богат квартал като Херцли и Апитуах. Става въпрос за Ятелияху. Провери все пак. Може да има камера за наблюдение на уличния трафик, настоя той. Дадено, отвърна с въздишка Мало. А ти как си? Стегни се. Звучиш ми някак унило. Възползвай се от случая, за да си починеш. Повярвай ми, скоро ще приключим случая. Тази раница все ще ни отведе някъде. Непременно. Ще я изстискваме, докато не пусне нещо. Близо сме. Близо сме. Той самият седеше в брюкселски събуей. Близо до телефона в хотелската стая 307. Предположи, че раницата ще стигне до лабораторията при вечер, а там няма да се заемат веднага с нея, вероятно дори ще я оставят за след почивните дни. Може би разчиташе, че техниците ще изчакат първия работен ден, когато вече ще бъде в Израел. В крайна сметка се прибра в хотела с такси. Опита да се свърже с отдела по съдебно-медицинска експертиза, за да бъде сигурен, че няма да търсят само отпечатъци от пръсти, но и влакна и следи от ДНК. Непременно трябваше да проверят дали вън или вътре няма елементи, които не би трябвало да бъдат там. За каква раница говорите? Сопна се дежурната от отдела. Той остави телефонния номер на стаята. Отвори прозореца и изпуши една след друга няколко цигари, макар да знаеше, че е забранено. Напразно опита да се свърже с Шарпштайн. Когато мобилният му телефон се обади, той едва можа да го открие под куфъра, който бе оставил върху леглото, докато търсеше тефтерчето си. И измежду всички онези, които биха могли да му се обадят, кой го търсеше тъкмо в този момент? Зае Фавни. Направо невероятно. Бих искал още веднъж да се срещнем, каза учителят по-английски. Авраам му обясни, че това може да стане най-рано в неделя и дори в понеделник, след което запита. Да не би да разполагате с нови сведения по повод разследването, които бихте искали да ни съобщите? Не е пряко свързано с случая. Имам предвид. В такъв случай, ако е спешно, свържете се с участъка. Аз се занимавам само с изчезването на Офер. Но аз не желая да разговарям с никой друг. Само с вас и за това мога да изчакам до неделя. Не е спешно. Гласът на съседа звучеше съвсем не толкова уверено, както по време на разпита. Телефонът в стаята иззвъня и Авраам прекъсна разговора. Дежурната в отдела по съдебно-медицинска експертиза потвърди получаването на черната раница. Не мога да ви обещая, че ще започнем работа по нея още днес, уточни тя. Вечерта на другия ден, когато отделът по съдебно-медицинска експертиза в Ерусалим беше затворен, защото беше петък, Авраам седеше на масата в гостната на една вила в Андерлехт, заможен квартал на Брюксел. От дясната му страна беше Жан Марк, а от лявата брат му Гийом, който приличаше на него, но не беше толкова впечатляващ. Тези двама белгийски изполини изглеждаха като хлапета в сравнение с баща им, бивш следовател, а в момента изпълняващ важна управленска длъжност във висшата полицейска школа. Той заемаше почетното място на масата. Елис, жената на Жан Марк, беше красавица, висока над 1,80, с дълги мускулести ръце и голи рамене. Всеки нейн жест беше празник за очите. Измежду сътрапезниците само тя и майката на Жан Марк не работеха в полицията. Като се изключат, разбира се, двете деца. Поне за сега. Елис беше търговски директор в Мерцедес. Отляво на Гийом седеше млада жена на име Марианка, с която по време на вечерята Авраам едва можа да размени няколко думи.
Все пак стана ясно, че на тази вечеря те двамата са чужденци. А че Марианка е чужденка личеше от пръв поглед. Цялото семейство полагаше усилия да говори на английски, но от време на време неволно минаваха на френски, особено заради децата. Обсъждаха убийството на Йохан Агец, съкръщенията в бюджета на полицията, белгийската и израелската кухня, стана дума и за град Тел-Авив. Да, Жан-Марк ми разказа колко чудесни са вашите плажове, но той почти не можал да се възползва от тях заради работата. Обърна се към него Елис и той бе принуден с неловка усмивка да потвърди думите й. След филето от пушена сьомга с масло и аспержи поднесоха патица. Бащата почти не продума през цялата вечер, а когато заговори, Авраам едва не се задави. Господин Каро запита дали семейството му, подобно на всички евреи, е в бизнеса с злато и диаманти. Поне така било в Белгия. Той дъвчеше бавно, с затворена уста и след всеки залък отпиваше бира. Английският на Марианка беше най-добър, но тя рядко се обаждаше и въпреки старанието да се усмихва личеше, че е напрегната и сякаш задължена да следи всичко, което се казва на масата. На моменти това се оказваше трудно, защото всички говореха едновременно. След основното ястие тя предложи на майката на Жан-Марк да й помогне при раздигането на масата. Младата жена излизаше с Гийом само от 3 месеца. Двамата работеха в пътната полиция и тя за втори път бе поканена на семейна вечеря. Родена в Словения, Марианка бе пристигнала в Белгия като момиченце. Беше висока около 1,60 м, с стройна, младежка фигура, къса прическа и кафяви очи. Носеше черни джинси и сив пуловер, чиято яка оправяше всеки път, когато решеше, че никой не я гледа. Кафето и тортата бяха поднесени в гостната и там някой запита Авраам харесва ли му Брюксел. Той бе изпил достатъчно вино, за да си признае, че не е видял кой знае какво, а малкото, което видял, не му е направило особено впечатление. Добави, че разчита на другия ден да разгледа града с придружител, но Жан-Марк заяви, че се налага да отменят съвместната разходка и ресторанта с мирите, защото заради последното развитие около убийството на Йохан Агец трябва да работи и в събота. В такъв случай можем да ви придружим ние, обади се Марианка и погледна към Гийом. За съжаление, нейният приятел имаше други планове. Няма значение, каза Авраам. Така или иначе разполагам само с половин ден, защото след обед трябва да бъда на летището. Марианка възрази, че и за половин ден могат да се видят много неща, и към края на вечерята настоя двамата с Гийом да го изпратят до хотела. Този половин ден се оказа толкова изпълнен с впечатления, че Авраам почти забрави за разследването, за офер, за намерената в контейнер раница, която чакаше някой от лабораторията да я изследва. Забрави също така за изгубеното досега време в този град, който ненадейно му се яви в съвсем друга светлина. След като освободи стаята и остави куфара в гардероба на хотела, откри, че Марианка го очаква на рецепцията. Навън беше все още тъмно и доста студено. Тя беше със същите джинси, но този път с черен пуловер, а на главата носеше раирана барета. На вид човек никога не би предположил, че работи в полицията. Добре ли спа? Запита го тя. Сетне закрачи толкова бързо, че той с мъка я следваше. Тя пое по булевард Брюгман, който този път ги отведе до широк площад. Пред очите им се разкри великолепна панорама на града, озарен от изгряващото слънце. На Авраам му се искаше да постоят на площад Полери да погледат покривите на къщите и църковните камбанари, обагрени в оранжево и синьо. Дори запали цигара, за да се наслади на тази красота, но Марианка го поткани. Трябва да продължим. Има още куп неща, които си струва да видим. Това го накара да се запита дали тази разходка бегом и прави удоволствие, или я приема като задължение. За да се постоплят, влязоха в едно кафене на ъгъла на една улица в Стария град, недалеч от главното управление на полицията. Само за четвърт час, предупреди го тя. Двете възрастни жени зад дървения тезгях ги поздравиха с добър ден, младежи. А в отговор Марианка ги целуна по бузите. Първите клиенти по масите бяха предимно възрастни мустакати мъже, които прелистваха спортните издания, оставени на разположение на посетителите. Авраам съблече палтото и вдъхна уханието на кафе. Вече в Израел, при спомена за този ден, прекаран с Марианка, най-много се очудваше на факта, че нито за момент никой от тях не се почувства неловко. Разпита я за нейния живот и тя му разказа, че е пристигнала в Брюксел на 13 годишна възраст и от тогава са минали 14 години.
Той бързо пресметна, че девойката е поне с десетина години по-млада от него. След разпадането на Югославия баща й настоял да напуснат страната, но му били нужни няколко години, за да си намери постоянна работа в Брюксел. 6 години след пристигането тя подала молба за белгийско гражданство и няколко месеца по-късно го получила. Баща ти също ли е полицай? Не съвсем, усмихна се тя. Той е учител по карате. Наистина ли? Учител по карате? Да. Това учудва ли те? Но освен това е и преподавател по теология в духовната семинария в Лиеж. Много особен човек. Със сигурност ще ти бъде интересно да беседваш с него. Преподавател в семинария, значи, е свещеник? Не мога да си представя как би могъл да е свещеник, засмя се тя. Доколкото знам, е женен и има деца. Навремето наистина мечтал да стане свещеник, но срещнал майка ми. Това го накарало да промени плановете си. И ти ли тренираш карате? Разбира се. Обучаваме от малка. Когато се усмихваше, Марианка приличаше на момиченце, а лицето й радостно засияваше. Не ти ли беше трудно, когато се преселихте тук? Запита я той. Не. Защо? Защото си се разделила с приятелите, с родния дом. Моят дом е тук. Понякога се завръщаме в Словения. Веднъж на 3-4 години, през лятото, но още щом пристигнем, започвам да мечтая за Брюксел. Вече нищо не ме свързва с тази страна. Запита я освен това дали е от Любляна, единствения словенски град, който знаеше, но се оказа, че тя е родена и израснала в Копер, малък пристанищен град на Адриатическо море. Названието на града просветна в ума му като сигнална лампа. Невероятно! Възкликна той. Благодаря. Сега вече знам къде се намира Копер. Защо? Да не си изгубил нещо там? Прииска му се да й отговори, да, едно момче на 16 и половина години. Тогава той разказа историята на Офер, младежа, излязъл от дома на път за училище, където така и не стигнал. Офер, чието изчезване будеше все по-осезаема тревога. Добави, че след завръщането в Израел бащата на момчето по време на първия разпит споменал Копер и по този начин картината започнала да се запълва с детайли. За съжаление, след това не се бе случило нищо съществено до откриването на раницата предишната вечер. 15-те минути, определени от Марианка, отдавна бяха изтекли. Тя поръча още 2 кафета. Според мен няма да откриете изчезналия в Копер, каза тя. Там няма много туристи. А как изглежда градът? Провинциално градче. Очарователно. От детството си спомням преди всичко пристанището. Сутрин двамата с баща ми се разхождахме там с кучетата. 3 часа по-късно вече бяха разгледали всичко, което си струва да се види в Брюксел. Манекен Пис, който пикае върху холандския нашественик, Мондезар с превърнатите в музей кралски дворци, внушителната конна статуя на крал Албер срещу статуята на неговата съпруга кралица Елизабет, 2 изваяния, обречени да се гледат навеки един друг от 2-те страни на улицата. Марианка с гордост му показа всички тези забележителности, все едно градът ѝ принадлежеше, а може би действително беше така. Няколко пъти Авраам я помоли да спрат, за да може да си поеме дъх. Отказаха се от обяда и за да не губят време, прави хапнаха гофрети. А времето все пак летеше. Изведнъж откриха, че им остават някакви си 2 часа. Марианка бе планирала обиколката така, че тя да приключи в околностите на хотела. Ала преди да стигнат до него, Авраам забеляза една пейка на малко площадче, заобиколено от стари разкошни сгради, и я накара да поседнат, като заяви, че не може да направи нито крачка повече. Срещу тях се издигаше грозно здание с формата на кораб. Преди да успее да направи какъвто и да е коментар, Марианка обясни, че това е нейната църква и че всъщност тя живее недалеч от неговия хотел в малък апартамент, който е наела заедно с приятелка, служителка в Министерството на външните работи. Харесва ли ти работата в полицията? Запита я той. Лицето й отново придоби лъчезарно детско изражение. Ни най-малко. Поначало изобщо не съм имала намерение да постъпвам там. А какво беше твоето намерение? Да стана балерина. Когато бях малка. След това исках да стана лекар. В полицията попаднах съвсем случайно. Как е възможно някой да попадне случайно в полицията? Чрез обява във вестника. Както за каквато и да било друга работа. Баща ми я видя, изряза я и каза, че подобна работа ще ми подхожда. Все пак не съм сигурна,
че ще остана още дълго там. През цялото време изобщо не стана дума за Гийом. И какво ще работиш? Може би треньор. Имам диплом за преподавател по физическо възпитание. Или пък монахиня, добави тя и посочи църквата отсреща. После обясни, че в рамките на професионалната подготовка кара курс за мотоциклет. Ако я включат в мотоциклетен екип на пътната полиция, може да остане още няколко години, ако не. И тя се обърна към него. А ти винаги ли си искал да станеш полицай? Да. Самият аз не си спомням, но родителите ми разправят как като малък съм имал малка синя полицейска фуражка, с която не съм се разделял дори в училище. На майка ми толкова е омръзнало, че един ден я изхвърлила, без да ме предупреди. Родителите ти живи ли са? Да. С какво се занимават? Карат се, отвърна с усмивка той. Баща ми беше адвокат, а майка ми преподавател по литература. Сега и двамата са пенсионери. Те станаха и бавно се отправиха към хотела по красив булевард, където ги посрещна статуята на аржентинския писател Хулио Кортасар. Изпревари ги млада жена в спортен екип и слушалки на ушите. Марианка сподели, че често идва на този булевард и сяда на някоя пейка да слуша музика. А какво правиш, когато не си полицай? Ненадейно го запита тя. Оставам си полицай. Девойката се засмя. А през почивните дни? Нямаш ли хоби? Не ходиш ли на курсове по карате, например? Не. Наистина си оставам полицай, независимо дали съм на служба или не. Истината е, че имам тайно хоби. Малцина знаят за него. Кълна се, че няма да кажа на никого. Не. Почакай. Искам да отгадна. Ти също колекционираш стари пистолети? Не. Но защо също? Кой колекционира стари пистолети? Гийом. Аз нямам време, просто чета криминални романи, гледам криминални филми и сериали и доказвам къде разследващите са допуснали грешка. Тя не го разбра. Впрочем, никой не го разбираше. На кого го доказваш? На самия себе си. Прочитам романа до края. След това започвам разследването от начало, като търся къде писателят нарочно или неволно заблуждава читателя. Накрая доказвам, че детективът е сгрешил. Истинското решение винаги се оказва различно от това, което героят предлага. Това важи ли за всички романи, които си прочел? Да. Беше готов да се закълне дори, че това важи за всички криминални романи без изключение. Дай ми един пример. Избери си някой любим роман. Еркюл Пуаро, например. Нали си чела Агата Кристи? Сега си спомням, че героят беше белгиец. Преди известно време четох първото му разследване в първия роман на авторката. Така открих, че в него обявяват за престъпник персонаж, който всъщност е напълно невинен. Как така? Пуаро разследва отравянето на богата стара дама. В края на книгата обвинява в убийство нейната прислужница. Обявява я за престъпница, макар че тя е напълно невинна. Мога да го докажа. И защо ще постъпва така? В очите на Марианка личеше искрено изумление. Има много причини, но това е твърде дълга история, отвърна той. Неочаквано той забеляза, че от един прозорец на втория етаж на величествена сграда се вее синьо-бяло-червено знаме. Приближи се и от металната плочка на входа разбра, че това е консулството на Словения. Значи, любимият ти булевард в Брюксел е този, на който се намира консулството на Словения? И продължаваш да твърдиш, че не изпитваш носталгия? Няма никаква връзка. Усмихна се тя. Просто булевардът е красив. Ако го видиш в навечерието на Коледа, когато целият е в светлини, много бих искал, помисли си той. Докато чакаха пред хотела да дойде таксито, той сърдечно и благодари. Браво! Струва ми се, че успяхме да видим всичко. Нищо подобно. Ако знаеш колко още неща можех да ти покажа. Жалко, че разполагаше само с половин ден. Жалко наистина. И все пак съм ти признателен. Когато се качваше в колата, тя му подаде визитната си картичка и го помоли да я държи в течение на разследването по изчезването на Офер. Ако пък случайно откриеш, че се намира в Копер, готова съм да ти помогна, предложи тя. Таксито потегли. Жан-Марк се обади, за да му каже довиждане. Случаят е приключен. Съобщи му той. Какъв случай? Йохан Агец. Затова и днес не ми остана време за теб. Тази сутрин арестувахме убийца. Нима белгийските полицаи бяха толкова по-добри от тях?
Как успяха толкова бързо да се справят? И кой е той? Запита Аврам. Съседът. Друг съсед, не собственикът на апартамента на жертвата, а наймател от първия етаж. Психопат. И защо го е извършил? Още не сме разбрали мотивите му. Има още много неясноти. В момента тече разпит, но няма съмнение, че е той. Даже не оказа съпротива, когато отидохме да го арестуваме, и изобщо не се изненада. Жан Марк още веднъж се извини, че не е успял да му отдели достатъчно време. Особено в събота. Но ти наистина пристигна в най-неподходящия момент, повтори за пореден път той. 10. От самото начало му беше ясно, че Михал рано или късно ще научи. И това, което очакваше, се случи в четвъртък след обед, точно 2 седмици след началото на разследването. Тогава и двамата нямаха часове и си бяха у дома. Седеше зад бюрото на верандата и работеше също както онзи четвъртък, когато през процепите на капаците следеше Авраам и останалите полицаи. Михал бе нахранила Илай в кухнята под звуците на любимите му детски песнички и го бе сложила да спи. Авни все по-трудно устояваше на изкушението. Черната тетрадка непрекъснато му изпращаше примамливи сигнали. Искаше му се да я разтвори, макар че посред бял ден бе твърде опасно. Все пак препрочете първите 3 писма и началото на четвъртото, започнато предишната нощ. Михал си бе взела душ и излезе да го попита дали не иска да обядват заедно. Под предлог, че е претрупан с работа, той заяви, че ще хапне един сандвич пред компютъра. Дали това не бе намек от негова страна? Може би се надяваше разговорът да бъде насочен в тази посока? Чувстваше, че все още не е готов да й признае за литературния семинар, но колко време бе в състояние да премълчава отново пробудилото се у него желание да пише. А и защо да го крие от нея, след като досега бе споделял всичките си неуспешни опити да твори, обезсърчението, че все не успява да намери подходящо време и място за това, тревогата, че вдъхновението ще си отиде и никога повече няма да го споходи. Ала от друга страна, никога не бе предполагал, че ще се случи точно по този начин. Това бе един от най-ужасните дни в живота му. Желанието да пише бе едно от първите неща, които Заев призна пред Михал. Бяха се запознали по време на следването, на курсовете по педагогическа подготовка. Той бе завършил английска литература в Ерусалимския университет, а тя политически науки в Тел-Авив. Струваше му се, че това е било много, много отдавна. По онова време на въпроса дали искат да станат учители всички студенти даваха отрицателен отговор. С изключение на нея. Тя беше на 27 години, а той с 1 година по-млад. След поредица повече или по-малко сериозни връзки и двамата бяха свободни. Заев и довери, че пише или по-скоро желая да пише, а Михал така и не поиска подробности, само каза, че това е чудесно и че се надява един ден да прочете творбите му. В онзи момент той така и не разбра дали това е намек за трайни отношения между тях, или просто бе заявила увереност в неговия талант и че непременно ще бъде публикуван. Сега, когато Михал приближи до него, той побърза да затвори тетрадката. Тя прокара пръсти в косите му, но той не се обърна. Има ли нещо, което искаш да ми кажеш? Запита го тя. Не, защо? Така ми се струва. От известно време работиш над нещо, нима си въобразяваш, че не виждам? На този въпрос той изобщо не би могъл да отговори, защото си мислеше, че тя забелязва и че същевременно не забелязва нищо. Надяваше се да обърне внимание и същевременно, че няма да го стори. От край време се бяха разбрали Михал да не го пита дали работи над нещо, защото подобни въпроси само сипваха сол в раната. Ето защо отговорът му бе уклончив. Все още съм съвсем в началото. Не съм сигурен дали си струва да го обсъждаме. Вълнението му обаче бе толкова силно, че се предаде и на нея. Почакай, каза тя, ще приготвя кафе и след това ще ми разкажеш. Ти ще пиеш ли? Докато тя беше в кухнята, Авни реши да не скрива нищо от нея. Желанието му да сподели се оказа по-силно от страха. Михал се върна, тържествено обяви, че е готова да слуша, и седна на бежовия фотьойл, като постави чашата кафе на малката ратанова масичка. Той обърна стола и се настани срещу нея. Като начало, започна той, от няколко седмици насам посещавам един литературен семинар. Тя не показа нито следа от учудване или смущение. Нямах намерение да се записвам и съжалявам, че не ти казах веднага. Стана случайно, минавах край библиотека Бейтариела, видях афиша и влязох.
Исках само да видя какво представлява. Не мислех да оставам. Ръководител на семинара е Микаел Розен, не зная дали името ти говори нещо, но той е млад, доста известен писател и двамата много си допаднахме. Останах преди всичко заради него. Прощавай, че не ти казах по-рано. Кога това? Как така до сега не съм разбрала? Очуди се Михал. В същото време обаче изглеждаше искрено доволна. В неделя след обед, когато ти казвах, че отивам да работя в библиотеката. Там се провеждат сбирките. Така че не е било съвсем лъжа. Не се притеснявай. За мен е важно, че най-сетне си се решил. И имаш ли полза? Чувстваш ли някакъв порив отвътре? Би могла да му припомни презрението, с което той отхвърляше всяко нейно предложение да участва в подобен семинар, но не го направи. Да, сега вече съм сигурен, че у мен е налице положителна промяна, отвърна той. Откровено казано, единствено Михал вярваше в способностите му. Доверието и в него си остана ненакърнено дори през седмиците и месеците, когато самият той бе изгубил вяра в себе си и се чувстваше толкова обезсърчен, че дори бе престанал да си представя мига, когато ще може да й прочете нещо, написано от него. Нещо наистина завършено, което тя захласнато ще изслуша. Сега вече знаеше, че разполага с материал, но не беше сигурен дали моментът е подходящ. Съзнаваше, че написаното е трудно за възприемане и се боеше от нейната оценка. Поне според него второто писмо съдържаше най-проникновените слова на Офер. Беше го написал веднага след продължителния разговор с Ави Авраам в неговия кабинет като отглас от разменените с инспектора мисли. В своето писмо Офер анализираше страха, който внушава на родителите си, или по-скоро техния страх от неговата различност. Опитваше се да обясни на тях, а и на самия себе си причината за този страх. Писмото завършваше с жестоката фраза «Години наред вие ме държахте гладен, не ми давахте онова, от което си нуждаех, искахте да ме унищожите, за да не бъде моят живот по-добър от вашия, за да не бъде той като упрек срещу вас и да не видите в него като в криво огледало собствената си посредственост». Следваше същият подпис «Офер», който вече не е ваш син, а отдолу Авни добави, следва продължение. Стилът на второто писмо беше много по-добре обработен. За правдоподобност Зеев повтаряше изрази и характерен словоред, които бе откроил при препрочитане на първото писмо. Беше добавил и няколко израза, дочути в клас или в междучасията, които си беше отбелязал след часовете в тетрадката. Освен това вече знаеше как да използва лактите и китките на ръцете, за да не докосва с пръсти листа, докато преписва текста на чисто. Беше купил друг плик и този път не изхвърли стерилните ръкавици в контейнера за смет пред блока, а ги прибра в джоба на панталона, за да се отърве от тях на път към училище. Писмото престоя 2 дни в пощенската кутия на семейство Шараби и след това изчезна. Михал го гледаше възбудено, явно гореше от нетърпение. Хайде, кажи ми какво си написал. Момент, първо трябва да ти обясня. Ала тя продължи да настоява. Дават ли ви упражнения? Как протича семинарът? По принцип да. Микаел предлага на участниците да напишат нещо на определена тема, всеки работи у дома, а след това чете написаното пред всички и заедно го обсъждаме. Но аз не правя така. У мен се роди идея не по време на семинара, макар че и той има известен принос. Заех се с нещо далеч по-сериозно и по-обширно. Жена му се усмихна, все едно предварително бе уверена, че той няма да си губи времето с някакви си упражнения. В такъв случай дали господин писателят ще бъде така добър да разкрие върху какво работи? Не зная. Колебанието му беше искрено. Той ни най-малко не се стремеше да изостри любопитството й. Така и не бе имал възможността да види реакцията на своите първи читатели, пък били те родителите на Офер или полицаите. Можеше само да предполага каква е била тя. Но сега, докато чете, щеше да види изражението на лицето й. Ти решаваш, каза му тя. На мен наистина много ми се иска да прочета написаното от теб. Във всеки случай непременно трябва да го отпразнуваме по някакъв начин. Да го отпразнуваме ли? Според мен е твърде рано. Най-напред трябва да го прочетеш и да ми кажеш дали ти е харесало. Да й даде ли писмото, или да не й го даде? Тя бе тъй развълнувана, че Зеев не се сдържа и постави тетрадката на масата пред нея. Разтворена. Все още не съм вкарал текста в компютъра, обясни той. За сега всичко е само в тетрадката. Всичко, т.е. 3 писма, които са като 3 глави от книга.
Аха, разбирам. Епистоларен роман, възкликна тя и зачете. Илай спеше и не се обаждаше, но той имаше усещането, че сънят на сина му притиска изпънатите струни на нервите му. Беше напрегнат до крайен предел. Най-много се боеше малкият да не се събуди, да се разплаче и да попречи на Михал да прочете всичко от край до край, тъй като в такъв случай тя трябваше да прекъсне, да отиде при него и той нямаше да види реакцията й. За сега внимателно следеше движението на очите й, които се плъзгаха по редовете. Дебнеше и най-малката промяна в изражението й. Ако малкият се събудеше, нямаше да могат да обсъдят текста веднага след прочита, трябваше да чакат до вечерта, а до тогава първите впечатления щяха да изтлеят. Третото писмо беше най-дълго и най-сложно, защото препращаше към предишните две и в него се съдържаше вероятността получателят да се усъмни в самоличността на подателя. То също започваше с обръщението мамо и татко, но веднага след това Офер отправяше поредица въпроси, свързани с предишните писма. Къде се намирахте, докато четяхте писмата, които ви изпратих? В моята стая? Във всекидневната? Какво си мислехте през това време? Може би сте си повтаряли, че няма начин да съм ги писал аз, за да се предпазите от съдържанието им? Опитахте ли да се убедите помежду си, че някой друг го е сторил вместо мен, за да се спасите от болката, която те ви причиняват? И какво направихте с тях след това? Унищожихте ли ги, за да сте сигурни, че няма да ви се наложи да препрочитате думите, които не желаете да чуете? Аз обаче няма да престана да ви пиша. Третото писмо Авни пусна в пощенската кутия посред бял ден без каквито и да било опасения. Беше с тънки кожени ръкавици, купени от магазин за автомобилни аксесуари, все едно му трябваха да кара скутера. Опита да си представи що за мисли минават през главата на Михал, докато чете. Имаше сериозно изражение. В един момент не можа да разчете думата погребан и попита какво е написано. Друг път му се стори, че го гледа странно, но когато я запита да, кажи. Тя отново сведе поглед над черната тетрадка и вдигна глава едва когато стигна до края. Какво е това? Запита го тя. Как какво? Това писма от нашия Офер ли са? Който живее на горния етаж? Той съзнаваше, че тъкмо защото изчезването на младежа и последвалите издирвания са залегнали дълбоко в съзнанието й, тя ще бъде съвършеният читател. Да, това са писма, които той е написал до родителите си, за да им обясни случилото се. Михал не реагира. Той изчака още малко и зададе най-важния въпрос. Е, какво мислиш? Ала тя не каза нищо за писмата. Нито за съдържанието, нито за формата. Поне в първия момент. Не разбирам за какво говориш. Той обяснява какво се е случило, но ти откъде знаеш какво се е случило? Не зная. Опитвам да си представя, в това е същината на написаното от мен. Поставям се на негово място, старая се да възприема неговата гледна точка и да разбера какво всъщност го е сполетяло. Но ти не можеш да пишеш такива неща, без да знаеш какво наистина се е случило с него. Разбира се, че мога. Това тук не е криминален роман или вестникарска статия. Изобщо не ми пука за фактите. Интересува ме душевният процес, който е протекал в него, или по-скоро който поне според моите представи е протекал и е довел до неговото изчезване. Михал мълчеше. Той изобщо не предвиждаше подобна реакция от нейна страна. Дали техният разговор се чуваше от горния етаж? Тя прелисти обратно тетрадката и започна да препрочита първото писмо. Е, какво ще кажеш? Тихо запита той. Това ме плаши. В гласа й нямаше никакво възхищение. Що ме плашещо, това е добър знак, нали? Колебливо се усмихна той. Не смяташ ли, че такова би трябвало да бъде въздействието на истинската литература? Не зная каква трябва да бъде истинската литература. Единственият важен въпрос е ти какво почувства, докато четеше. Почувства ли се увлечена? Искаше ли ти се да продължиш нататък, или напротив, ти стана скучно? Дочу ли в тези писма реалния глас на един младеж, който говори на родителите си? Мисля, че да. За мен само това е от значение. Признавам, че върша нещо до някъде плашещо. Да проникнеш в ума на едно 16-годишно момче и преди всичко да пишеш от негово име, от първо лице, е голям риск от литературна гледна точка. Затова искам да знам дали според теб съм на прав път. Тя упорито отказваше да отговори пряко на въпроса му. Защо избра тъкмо Офер? Защото го познавам и съм сигурен,
че той може да ми послужи за изграждането на удивителен персонаж. И историята му е удивителна. Но трябва да е ясно, че не става дума само за него. Сигурен съм, че си обърнала внимание, вмъкнал съм много други елементи, може би дори отличен характер. Не се ли боиш, че някой може да прочете това и да реши, че си замесен в неговото изчезване? А ти какво си мислиш? Не смяташ ли, че дори без да знам какво точно се е случило, аз по някакъв начин съм замесен? Без съмнение съм оказал влияние върху него, върху живота му и именно за това съм в състояние да разбера същината на неговия характер и на историята му. Тя отново отправи към него странен поглед, който той не успя да разтълкува. А какво казаха на семинара? За сега нищо. Още не съм чел пред тях написаното от мен. И не съм сигурен дали въобще ще го направя. Може би ще го покажа само на Микаел. Истината е, че се колебая дали да разкрия моята идея. Не толкова идеята сама по себе си, колкото композицията на моята книга. Смятам това да бъде роман, съставен изцяло от писма на един изчезнал младеж до неговите родители. Не вярвам някога да е писана подобна творба, при това на иврит. Доста е плашещо, отново каза жена му. Тя продължаваше да държи в ръце тетрадката, взираше се в ситно изписаните с черна химикалка редове, в поправките и стрелките по белите полета, но беше престанала да чете. «Щом е плашещо, това е добър знак», упорито повтори той. Чудеше се дали да не й прочете от писмото на Кафка, което преди няколко дни бе открил в интернет, откъса за брадвата, която разсича леда на замръзналото море, но тя продължи. Ако решиш да го публикуваш, непременно трябва да промениш имената. Инак представяш ли си как биха реагирали родителите му? Може би има начин да узная това, отвърна Зеев, без да мисли, защото изпратих писмата до тях. Дали точно в този момент не допусна грешка? Като сподели с нея и това. По-късно, през безкрайните часове, когато чакаше тя да му се обади, дебнейки и най-малкия знак, че не го е изоставила и че няма да остане сам самичък, той не спираше да се пита дали не сбърка, като и разкри всичко. Може би щеше да му е за урок. Не, защото подобно нещо никога не се бе случвало между тях двамата. В началото Михал не повярва. Тогава все още можеше да си вземе думите назад. Какво си направил? Едва чуто промълви тя. Изпратих им писмата, повтори той. Или по-скоро ги пуснах в пощенската им кутия. Сетне, понеже тя все още не можеше да повярва, добави. Не се тревожи, не съм ги подписал. Но разбери, просто нямах избор, те са истинските получатели. Авторът на тези писма иска да стресне именно тях с точно определени, целенасочени думи. Нима не разбираш? Не мога да повярвам, че си сторил това. Не си ги пуснал в тяхната пощенска кутия. Все още можеше да каже, не, разбира се. Пошегувах се. Естествено, че не съм пуснал писмата в пощенската им кутия. Но не го направи. Михал стана и излезе от стаята. Открия в кухнята, седнала, опряла лакти на масата, закрила лицето си с длани. Като не знаеше какво да каже, той се опита да я прегърне, но тя го отблъсна. Зеев, скъпи, кажи ми, че не си пуснал тези писма. Искаше само да се пошегуваш с мен, нали? Той не каза нищо. Не мога да повярвам, че си го направил. Как си могъл? Какво те е прихванало? Ужаси го преди всичко отчаянието в гласа й. Отчаяние, което се предаде и на него. Но не те знаят, че съм аз, повтори той в опит да я успокои. Какво значение има дали знаят или не? Съзнаваш ли изобщо какво си направил? Разбира се, че съзнаваше. Тъкмо за това изпрати писмата. Продължи да мълчи, само я галеше по косите. Все така скрила лице, свела глава, тя продължи. Трябва веднага да отидеш в полицията и да си признаеш всичко. Те със сигурност вече търсят кой е изпратил тези писма. Може би дори вярват, че го е сторил самият Офер. Полицията ли? Какво общо има полицията? Внезапно тя вдигна глава и впери в него широко отворените си кафяви очи. Зеев, случило ли се е нещо между теб и Офер? Той замръзна на мястото си. За втори път му отправяха този въпрос. При това сега го чу от Михал. Най-тягостният момент през този следобед бе, когато двамата разбраха, че малкият се е събудил. Вероятно бяха повишили тон. И тъкмо защото се бе събудил не сред тишина, а от гласовете на родителите си, той не плачеше, а бъбреше на език, който само той разбираше, и сякаш предаваше опростена версия на техния разговор.
Михал избърса сълзите си и отиде при него, но когато го взе на ръце, изведнъж се разрида, остави Илай върху коленете на баща му, изтича да се скрие в банята и затвори вратата. Почти веднага излезе, издърпа детето от ръцете на Зеев и го взе с себе си в спалнята. Той ги последва и седна на леглото до нея. Малкият не разбираше какво става и доволен, че се е озовал върху широката постеля, пълзеше между баща си и майка си. «Наистина ли искаш да отида в полицията?» запита той. «Зеев, та ти самият имаш син, как си могъл да постъпиш по този начин? Просто не мога да проумея». В опит да я успокои той протегна ръка, но Илай я грабна, вкопчи се в нея, изправи се на крачета и се сгуши до баща си. Не говореха за литература, а и занапред едва ли щяха да говорят. Сякаш в момента, когато тя се бе убедила, че тази писма имат реални получатели, те бяха изгубили статута на литературна творба и се бяха превърнали в неморално деяние, в престъпление. Сякаш написаните от него думи се бяха превърнали в куршуми, които нанасят рани и причиняват страдание. «Според мен така е най-разумно», каза тя. «Нима предпочиташ да изкъртят вратата на апартамента и да направят обиск пред очите на сина ти и на родителите на Офер?» Авни не можеше да разбере защо според нея полицията ще го арестува. Тя смесваше нещата. За пореден път се опита да й обясни спокойно, че никой няма да направи връзка между него и тези писма. Беше се погрижил да използва обикновена хартия и обикновени пликове, не бе оставил пръстови отпечатъци и беше внимавал да не го видят, когато ги пуска в кутията на семейство Шараби. Беше минала седмица и половина от първото писмо и никой не бе дошъл да го безпокои. Ала тя все пак успя да му предаде страха си и той отново почувства как го обзема предишната тревога. «Ние нямаме право да премълчаваме», настоя тя. «Защо? Какво те кара да мислиш така? Полицията така или иначе ще разкрие истината, затова е най-добре да я чуе от теб. Най-добре е да се явиш доброволно и да им обясниш. Не бива да премълчаваш, защото стореното от теб е ужасно. Представи си как само заради твоите писма родителите се вкопчват в мисълта, че Офер е жив и здрав. Трябва да си признаеш. Ако го сториш, полицията може да се съгласи да не разкрива кой е подателят. А помисли ли за хората от блока? Смяташ ли, че ще можем да продължим да живеем тук, ако се разчуе, че ти си сътворил подобен ужас? А ако ме арестуват веднага, щом отида? Първо ще се посъветваме с адвокат. Не си сторил нищо лошо, просто си написал някакви писма. После ще се явиш в полицията, ще кажеш истината и ще изразиш съжаление за стореното. Така няма да заподозрят, че си замесен в изчезването на Офер. Ще обясниш, че не знаеш нищо и че това е обикновено литературно упражнение. Тя явно се опитваше да не се поддаде на паниката, стараеше се да говори тихо и спокойно, диреше начини да го предпази, но последното изречение му причини жестока болка. «Няма нужда да се съветвам с адвокат», възрази той. «Ако се наложи, готов съм да поговоря с Ави Авраам. Сигурен съм, че той ще ме разбере. Ами че обади му се тогава. Направи го веднага. Не мога да издържам повече». Колко странно беше всичко. Визитната картичка на полицая се оказа в черната тетрадка. Не помнеше къде я е сложил и я откри между последната страница и корицата едва след като прерови портфейла си, чантата и всички чекмеджета на бюрото. Михал го последва на малката веранда и застана зад него с Илай в ръце, а в слушалката се чуваше гласът на инспектора. Зеев му обясни, че непременно трябва да се срещнат и да поговорят. Авраам отвърна, че това не може да стане преди неделя или понеделник, защото се намира в чужбина, и го запита дали не става въпрос за спешна информация по делото. Когато Зеев отрече с половин уста, полицаят го посъветва да отиде направо в участъка. Макар да долови, че събеседникът му е някак разсеян и мислите му са другаде, Зеев настоя, че иска да говори само с него. «Ще чакам да ми се обадите в неделя и да ми кажете кога ще можете да ме приемете в кабинета си», заключи той, след което се сбогува и затвори. Михал отиде при родителите си, за да размисли, и Зеев остана сам в апартамента. Свечери се. Той вече не смееше да се приближи до верандата, която гледаше към улицата. Ако минувачите вдигнеха глава, биха могли да го забележат през пролуките на капаците. Едва тогава осъзна, че всичко е свършено. Всичко, което се бе разтворило преди две седмици, сега се затваряше. Прозорците и вратите, другият човек в самия него, собственото му възраждане, Микаел Розен, писането.
Писането, което той бе очаквал години наред. Реакцията на Михал и последвалият разговор между тях бяха превърнали възторжената му идея в нещо позорно и вдъхващо ужас. Кръкът му вече нямаше да стъпи на семинара. Нямаше повече да пише писма нито за себе си, нито за когото и да било друг. Черната тетрадка остана да лежи на бюрото затворена, плашеща като ръката на прокажен. Не я разтвори, не препрочете първия параграф от четвъртото писмо, който започваше с въпроса: «Мамо и тате, продължавате ли да четете думите, които ви изпращам от мястото, където се намирам?» Да можеше да излезе навън, да броди часове наред в тъмнината, за да докара до изнемога нозете си, а заедно с тях и страха си. Но това бе невъзможно. Имаше усещането, че го пронизват студени погледи, които го дебнат от всички страни. Сякаш всички вече знаеха. И какво всъщност знаеха, дявол да го вземе? Мисълта, че утре ще трябва както винаги да отиде в гимназията и да се срещне с учениците и с колегите си, му се стори непоносима. Затова реши рано сутринта да се обади на секретарката и да отмени часовете си. Така и така скоро щяха да го уволнят. Без конкретна причина. Уж всичко си беше както преди, но Авни трепваше при най-слабия шум, все едно чуваше полицейска сирена. Направи опит да се успокои. Изпи голяма чаша чай от лайка без захар, но от него започна да му се гади. Ави Авраам ще го разбере. Без съмнение ще го упрекне, но няма да го арестува. Беше сигурен в това, макар да нямаше никакви основания за подобна увереност. Освен може би доверието, което се бе породило между двамата. Ала как е възможно инспекторът да замине за чужбина в самия разгар на разследването? Дали командировката му е свързана с издирването на Офер? Нима е на лице вероятност младежът да е напуснал Израел? Заев отново се сети за Микаел Розен, за зачервените му очи и острата миризма, която излъчваше тялото му. За дългите му крака, свити неудобно в тясното купе на колата. Жалко, че няма да се видят повече. Заев не помнеше дали му остави своя адрес и телефон в администрацията на библиотеката и не знаеше дали Микаел би могъл да се свърже с него, за да го попита например, защо е престанал да посещава семинара. Целият се стягаше при мисълта, че негови познати, особено далечни роднини и бивши колеги от университета, могат да научат от вестниците какво е сторил. Нима и Микаел ще разбере по този начин? Искаше му се да престане да мисли. Толкова по-зле, ако загуби работата си. Обади се на Михал, за да я предупреди, че ще напусне апартамента и ще отседне в хотел. Докато не се срещне с Ави Авраам. Докато нещата не се изяснят. Може би без мен тук ще се чувстваш по-добре, каза и той искрено повярва на думите си, тъй като от самото начало смяташе, че на него се пада да напусне жилището, а не на нея. Измъчван от въпроса дали тя ще се върне, заспа на дивана във всекидневната пред включения телевизор и както никога през нощта му се явиха сънища, които на сутринта почти не помнеше. Все още лежеше на дивана, когато чу входната врата да се отваря. Макар да се бе завил в пъстрото детско одеяло, чувстваше се вкоченен от студ. Случилото се предишния ден изплува в паметта му не изведнъж, а някак постепенно. Михал влезе във всекидневната. Сама. Оставила бе Илай при родителите си. Съжалявам, че си тръгнах така, каза тя и седна до мъжа си. Как спа? Добре. И дълго, струва ми се. Колко е часът? А вие как спахте? Двамата трябва да поговорим. Искам да ми обясниш защо стори това, тъй като все още не мога да го проумея. Аз също, отвърна той и за пръв път от предишната вечер насам заплака. Успокой се. Ще се справим с положението. Не, това е от радост. Не вярвах, че ще се върнеш. Тя го погали по главата. Косите му си бяха все така светло кестеняви както на младини. Сетне разтвори капаците на прозорците към верандата, за да проветри, отиде да приготви кафе и донесе две чаши, които постави на масата във всекидневната. Сложи до тях кутия цигари и каза. Реших, че няма да е зле двамата отново да пропушим. Сякаш с машина на времето двамата се върнаха няколко години назад, останаха затворени в продължение на 48 часа почти без да се надигнат от дивана. Сякаш отново бяха се превърнали в студенти, за да преживеят чрез тези безсънни почивни дни, но по различен начин годините от преди изчезването на Офер и така да попаднат през едно неделно утро в свят, където никой не е писал никакви писма, никой не познава младеж на име Офер и затова няма причина да се ходи в полицията.
Може би не искаха да заспиват, за да бъдат будни, когато настъпи мигът, от който толкова се опасяваха. Разговаряха не само за писмата, а и за изминалата тъй трудна година след раждането на Илай, за кариерата на всеки от тях, за преместването в Холон. Неусетно преминаваха от интимна близост към осезаема дистанция. За Евто имаше чувството, че тя му прощава, то предишното неразбиране и недоверие отново го отдаляха от нея. Когато прочетох тези писма, веднага разбрах, че в тях говориш повече за себе си, отколкото за Офер. Сетне си помислих, че би трябвало да ги изпратиш на мен, че аз съм техният истински получател. Че би трябвало да пуснеш тези анонимни писма в нашата кутия с моето име върху плика. Що за идея? Освен това не съм съгласен, че в тях се говори повече за мен, отколкото за Офер. Бих могъл да се съглася, че в тях става дума за него и за мен, но отлично знаеш, че моите родители са мъртви и не мога да им изпращам писма. Във всеки случай сега си даваш сметка, че не е трябвало да ги пускаш в пощенската кутия на семейство Шараби дори да беше решил, че в това ще се състои твоята творба. Как не можа да направиш разлика между написването на тези писма и грозната постъпка, която си извършил след това? Вече не съм сигурен какво би трябвало да разгранича. Просто се боя от стореното и от твоята реакция. Не ми пука за полицията. За мен си важна единствено ти. Думите му нямаха за цел да облегчат болката й. Произнесе ги, защото точно в този момент се нуждаеше от нейната прошка дори да не беше все още съвсем наясно що за грях бе извършил. С мен, както виждаш, всичко е наред. Забрави как реагирах в началото. Не могат да сторят нищо нито на мен, нито на Илай. Боя се за теб и се опитвам да разбера какво те е накарало да постъпиш по този начин. И едва тогава Зеев и разказа почти всичко и почти от самото начало. Описа и как осъзнал, че именно това е историята, която отдавна очаква, и как разбрал, че ще я разкаже с помощта на писма. Не спомена обаче за анонимното обаждане в полицията. През нощта срещу петък, в един от най-тежките моменти от техния дълъг разговор, Михал отново го запита. Сигурен ли си, че между теб и Офер не се е случило нищо? Престани да ми задаваш този въпрос. Не мога да допусна, че го чувам тъкмо от теб. Затова ли остави Илай родителите си? Не говори глупости. Оставих го, защото не ми се иска той да е тук. Защо? Може би защото се боя внезапно да не дойде полиция, а и вероятно защото тъкмо в този момент не мога да се държа като майка. Дори не мога да мисля като майка. Чувствам, че трябва да бъда само с теб. Всяка нейна дума му носеше спасително упование. Благодаря ти, че дойде, промълви той и се сгуши в прегръдките й. Не можех да понеса ти да останеш съвсем сам тук. Боях се да не направиш още някоя глупост. Всичко приключи. Никога вече няма да предприема каквото и да било, без да се допитам до теб. Тя му отвърна с усмивка. В понеделник двамата заедно се отправиха към участъка. 11. Разследването, което Авраам Авраам завари, нямаше нищо общо с онова, което бе оставил. То вече не му принадлежеше, макар че той официално продължаваше да оглавява екипа и подписваше всички заключения, преди да бъдат изпратени на прокуратурата. Дори предприе действия, които доведоха до разрешаване на случая, но така и не стана ясно кой точно държи юздите, ако изобщо имаше такъв. В неделя сутринта, след като бе спал само 3 часа, той седеше в кабинета на Илана в централното управление и се опитваше да проумее какво всъщност се опитва да му подскаже тя. И така, ние стигнахме до заключението, че досега разследването се основава на една единствена хипотеза, без да разполагаме с каквото и да било доказателство, че тя е вярната. Той я слушаше изморен и объркан. Самолетът на Елал се бе приземил на летище Бен-Гурион с закъснение, а след това Авраам Авраам чака почти 40 минути, за да вземе куфара си. Когато най-сетне пристигна в Холон към 1:30 след полунощ, с изненада откри, че апартаментът му никога не е блестял от такава чистота. В хладилника намери 1 литър прясно мляко и неотворена кутия сирене, а в кутията за зеленчуци 2 плика, един с зрели домати и друг с 6 краставички. На голямата маса беше оставен празничен хляб за шабат. Той включи телевизора само за да слуша звука и разтвори куфара. През неговото отсъствие майка му бе подредила гардероба и сгънала сините униформени ризи на отделен рафт. Не беше сменила само зелените чершафи на леглото, от които идваше обичайната миризма. Не съм сигурен,
че разбирам какво имаш предвид, отвърна той на комисарката и извади от джоба си кутия цигари. Тя стана, отвори прозореца, който гледаше към улица Шалма, но вън беше горещо от сутринта и в стаята си остана задушно. Опитвам се да ти обясня, започна тя, след като се върна и седна срещу него, че въпреки всичко казано по време на първото съвещание ние изобщо не взехме предвид степента на недостоверност. Твърде бързо приехме за факт нещо, което би трябвало да бъде просто хипотеза, и на него основахме всичките си действия, а именно, че Офер е изчезнал в сряда сутринта. Знаеш това не по-зле от мен. А какво трябваше да направим? Какво имаш предвид под твърде бързо? Илана бе забравила да постави на масата пепелник. Имам предвид, че е грешка, защото ние не знаем дали наистина е така. Не разполагаме с неопровержимо доказателство, нито с свидетелски показания, които да го потвърдят. Напротив, от 2 седмици и половина насам на празно търсим някой друг освен майката да е видял момчето в сряда сутринта. Изобщо не сме в състояние да възстановим случилото се през този ден и това започва да се струва на всички твърде странно. Ако предположим, например, че Офер е изчезнал по пътя към училище или че е решил да избяга от часовете, или пък е срещнал някого, който го е убедил да направи това, все щяхме да попаднем на материално доказателство, което да го потвърди. А до този момент никой не го е видял да слиза по стълбите, да излиза от входа или да се качва в автобуса. Нищо. Разпространихме снимката му сред шофьорите от градския транспорт и на такситата от района, показахме я на близки и далечни съседи, на търговците от квартала, но никой от тях не потвърди да го е виждал в сряда сутринта. Не забравяй, че пуснахме обяви за издирване, че самият ти се появи с изявление по телевизията и въпреки това така и не се намери свидетел, който да го е видял в сряда сутринта да отива в една или друга посока. Разбираш ли? От началото на разследването насам тъпчем на място. А времето лети, ави, твърде възможно е дори вече да не разполагаме с такова. Трябва да си го признаем поне пред самите нас. Така и не успяхме да възстановим случилото се от момента, когато се предполага, че Офер е излязъл от дома. Ето защо стигнахме до заключението, че се налага да преразгледаме тази аксиома, да я поставим под въпрос или поне да приемем и други версии, за да видим къде ще ни отведат те. Така или иначе няма какво да губим. Авраам запази мълчание. Запали цигара въпреки без друго задушния въздух в кабинета и липсата на пепелник пред него. По време на телефонните разговори Маалу бе споменал единствено за откриването на раницата и нито дума за преосмислянето на концепцията нито по време на разговора им в четвъртък, нито в петък, когато се чуха за последен път преди завръщането му от Брюксел. Кога точно тази базисна хипотеза е била поставена под въпрос? От кого? А зад професионалния речник на Илана се криеше открито обвинение. Ти не си подходил правилно към разследването и особено към разпита на родителите. Авраам си спомни как майката седеше пред него през онази първа вечер. В неговия кабинет, в участъка. Пластмасовият плик, от който следващата сутрин тя извади снимките на Офер и ги подреди върху бюрото. А през това време Илана продължаваше да го обсипва с 2 прикрити упреци. Ави, единственото, което знаем със сигурност, е, че във вторник той е бил на училище. Елиаху е прегледал записите от камерите на двора и при входа на гимназията. На тях той се вижда ясно. Вижда се как минава отвъд оградата. Знаем също така, че във вторник след обед се е прибрал у дома. Разполагаме с 3 свидетели освен майката, момче и момиче от същия клас, които са вървели след него, и един съсед, който го е забелязал да влиза в входа на блока малко преди 14 часа. Но това е всичко. До тогава знаем със сигурност къде е бил, показанията съвпадат, но след това всичко се губи. Офер се прибира у дома. Намерението ни е именно оттам да започнем издирването. За пръв път от миналия четвъртък насам някой произнасяше пред него името на изчезналия младеж, но Авраам имаше чувството, че не го е чувал отдавна. Чудесно, Илана. И къде според теб трябва да го търся? Нима смяташ, че се крие под леглото? Не се сдържа той. Още с пристигането в 9:30 сутринта той долови някаква неловкост между тях. Илана го очакваше на прага на кабинета в униформа. Прегърнаха се, но някак без да се докосват. Покани го да седне, все едно влизаше тук за пръв път. Макар да се настани както винаги на синия стол от дясно на бюрото, той не се чувстваше на мястото си.
Първите думи на Йоана сякаш изминаха километри, преди да стигнат до него. Имаше странното усещане, че от старите снимки по стените го гледат непознати лица. И преди бе изпадал в подобни състояния, но никога с толкова неприятно чувство. Всъщност, всеки път, когато дълго време не се бяха виждали, щом се срещнеха, им се налагаше да преодоляват известно смущение. Да разчупват леда. И всеки път го разчупваха. Обикновено Авраам упрекваше за това себе си, защото винаги му трябваше известно време да се отпусне в присъствието на своята началничка. Този път обаче съзнаваше, че студенината идва и от нея. Сега тя беше не по-малко отговорна за зейналата помежду им яма. Хайде, разказвай как мина. Бе първият ти въпрос. Губене на време. Като прави равносметка, май изобщо не трябваше да ходя. Инак изглеждаш във форма. Май не искаш да си признаеш, че си прекарал добре. Всъщност, може би тя имаше право. Сетне го запита за Жан-Марк Крой дали се е срещал с един старши служител от Централното полицейско управление в Брюксел, очарователен белгиец, с когото се запознала на конференция в Мадрид. Оказа се, че това е единият от двамата служители, ръководещи разследването по убийството на Йохан Агец, същият, който бе решил случая. Авраам обясни, че срещата била отменена тъкмо заради убийството и реши да й разкаже как това разследване, приключило в деня на завръщането му, бе нарушило предвидената програма, но тя го прекъсна. Изчакай да дойдат Елияху и Еял, за да чуят и те. А ние с теб ще поговорим за други неща. Въпреки това го запита дали се е запознал с жената на Жан-Марк и дали тя е толкова красива, колкото твърди той. Въпросът и го изненада и той отвърна, че наистина е красива. По време на престоя си в Тел-Авив белгийският полицай се бе срещал с Йоана на четири очи и Авраам не знаеше за какво са си говорили двамата. А остана ли ти време да разгледаш града? Много малко, едва последния ден. Минутите се точеха и той имаше чувството, че тя премълчава нещо. Едва по-късно разбра колко прав е бил в предположенията си. Впрочем и от негова страна разговорът не потръгваше. Сякаш присъствието му в този тъй добре познат кабинет беше някак неестествено. За него подобна отчужденост беше особено болезнена, защото беше отсъствал само няколко дни. Когато най-сетне се реши да запита Йоана за хода на разследването, започна с това, че през цялата седмица непрекъснато е поддържал връзка с Маало, и тъкмо тогава тя му каза направо в очите, че основната им хипотеза е преразгледана. В 10 часа Шарпштайн и Маалул пристигнаха заедно. Шарпштайн веднага зае свободния стол, сякаш той бе запазен специално за него, а Йоана излезе да потърси стол за Маалул, когато Авраам стана да поздрави. «Нашият човек от Брюксел. Изглеждаш ми по-освежен», каза му инспекторът, като му стисна ръката. Сетне добави се два доловим упрек. «Добре ли се забавлява там?» Въпреки горещината Маалул беше със същото сиво туристическо яке от предишното им събиране и Авраам си помисли за момент, че той крие от тях ръцете си. Шарпштайн пък изобщо не го запита нищо, все едно неговият шеф не бе ходил никъде. Двамата се поздравиха, като само размениха погледи, и младият полицай просто изчака Йоана да се завърне с стол за Маалул, той да седне, след което веднага взе думата, без да остави време на своята началничка да поеме ръководството с няколко въвеждащи думи. Първо, що се отнася до раницата? Разполагаме с първите резултати от анализа. Никаква следа от кръв и други представляващи интерес субстанции нито вън, нито вътре. В замяна на това има много отпечатъци от пръсти, част от които могат да се използват, а други не. В лабораторията се нуждаят от още 2-3 дни, за да приключат с проверката на съдържанието. Той им раздаде листи с списък на откритите в раницата вещи. Авраам си даде сметка, че след смутилия го разговор с Йоана съвсем е забравил за това веществено доказателство. Все пак запита Шарпштайн дали има снимки на раницата и на нейното съдържание. Да, но не ги нося. Авраам потисна желанието да скочи в колата, да отиде до Ерусалим и да вземе в ръце тази проклета раница. Отново съжали, че не е бил тук, за да я получи пръв, лично да провери съдържанието предмет по предмет. Списъкът напълно съответстваше на онова, което Маалул му беше съобщил по телефона. В раницата бяха открити личната карта на Офер, химикалка, две банкноти по 20 шекела, тетрадки и учебници, подробно описани от Шарпштайн, включително издателствата. Все пак си даде труда да прочете внимателно.
Гражданско образование. Да бъдеш гражданин на Израел, еврейска и демократична държава. Социология. Обществени кръгове. Антигона от Софокъл в превод на Шломо Дикман. Упражнения по граматика, част първо римско. Бяха изброени също така две тетрадки голям формат с спирала, една малка на квадратчета и друга с нормални редове. След приключването на експертизата тези предмети щяха да бъдат върнати на разследващия екип. Прочете още веднъж списъка с учебниците. Нещо бе привлякло вниманието му, но през това време Шарпщайн продължаваше. Техниците провериха основно съдържанието на контейнера и не откриха друг предмет, който би могъл да принадлежи на Офер. Така че това не ни води на никъде, включително раницата. Все още търсим очевидец, забелязал човека, който е изхвърлил раницата. Питам се дали не е по-добре да нарушим забраната за разгласяване и да обявим, че търсим такъв свидетел. Освен това сутринта се свързах с юридическия отдел и разбрах, че на този етап съдът в никакъв случай няма да ни разреши подслушване на телефонните разговори поради липса на достатъчно основание. Налага се да представим конкретно доказателство и въпросът е как да се здобием с него, без да привлечем вниманието. Авраам вдигна очи от листа и погледът му се плъзна от инспектора към Илана. Не разбрах, чие внимание и кого смятате да подслушваме. По смущението на комисарката разбра, че тя не му е казала всичко. Телефоните на родителите, отвърна тя. Стационарни и мобилни, добави Шарпщайн. На родителите ли? Защо? Върху лицето на младия полицай се появи съчувствено изражение, но той не успя да отговори, защото Илана го стори вместо него. Вече съобщих на Ави нашето решение от края на миналата седмица да преразгледаме версията за изчезване в сряда сутринта. Както ти казах, Ави, искаме да сме сигурни, че тя е вярна, или по-точно да отхвърлим обратната версия. Това ми е ясно. Но каква е връзката с родителите? Нима смятате, че те лъжат? Ако наистина е така, вярвате ли, че ще го споделят по телефона? Долавяйки надигащия се в него гняв, Илана побърза да го успокои. Все още не смятаме нищо. Просто преразглеждаме първата работна хипотеза. Възможно е родителите му да са ни казали всичко и да не знаят нищо повече от онова, което са дали в показанията си. Ала не трябва да изключваме вероятността те да са скрили от нас информация. На всяка цена трябва да отхвърлим това предположение. Става въпрос да действаме последователно, нищо повече. Въпреки това Авраам неволно повиши глас. Откъде на къде ви хрумна подобно нещо? Ако непременно искате да отхвърлите тази хипотеза, макар да не проумявам кой и защо я изсмукал от пръстите си, аз ще ги привикам и ще ги разпитам още веднъж. За какъв дявол вие да подслушвате телефоните им? Стигнахме до тази хипотеза, защото от две седмици и половина тъпчем на място и всяка секунда, през която не отбелязваме никакъв напредък, започва да ме плаши. Защото започват да ми задават въпроси, питат се как така за две седмици и половина все още нямаме никаква представа какво се е случило с Офер. Защото след намирането на раницата става все по-очевидно, че си имаме работа с престъпление, а не с бягство от дома. Съгласен ли си? Но преди всичко защото до този момент не сме проверили алтернативните варианти, макар че още в началото настоях в никакъв случай да не ги изключваме. Мисля, че е крайно време да се заемем с това, преди да са ни отнели случая. Въпреки нетърпящия възражение тон в гласа на Илана се долавяше известно колебание и Шарпщайн веднага се намеси, за да я подкрепи, все едно се опитваше да й вдъхне увереност. За момент ролите сякаш бяха разменени, човек би казал, че той е началникът, а тя негова подчинена. Тази хипотеза се основава на нещо, което не разбирам. Защо раницата на Офер се появи в контейнера в Тел-Авив едва след завръщането на бащата в Израел? Авраам впери поглед в инспектора. За него изненадите следваха една след друга. Едва сега разбираше до каква степен се е оставил да го манипулират. Раницата беше намерена не веднага след завръщането на бащата, а седмица и половина по-късно, процеди той. Останалите мълчаха. И четиримата. И в миналото му се бе случвало да присъства в този кабинет на продължителни мълчания, по време на които се раждаха нови идеи. Мълчания, когато размяната на мисли ставаше само с поглед. Ала сега беше различно. След паузата щеше да последва прегрупиране и всеки от тях се опитваше да заеме най-благоприятна позиция с оглед новото съотношение на силите.
Що се отнася до Авраам Авраам, той опитваше да се успокои и да преглътне нанесеното оскърбление. Окей, в такъв случай бъдете така добри да споделите с мен намеренията си, каза накрая той и отново запали цигара. Защото, доколкото разбирам, според вас не съм се справил при разпита на родителите. Не е там работата, побърза да възрази Мало. Предлагаме само да се проверят всички варианти. Помисли само, намеси се Шарпщайн, ако преместим курсора и предположим, че Офер Шараби е изчезнал във вторник след обед, когато в действителност е бил видян за последен път, в такъв случай картината напълно се променя. А това означава, че е изчезнал преди отпътуването на баща си, а не след това. В такъв случай фактът, че раницата е била открита след завръщането на бащата, може да означава нещо съвсем различно. Все пак е твърде странно, че се появява цели две седмици след изчезването на нейния собственик. Не смяташ ли, че си струва да се провери? Мало кимна в знак на съгласие, а Авраам Авраам заговори, старайки се да приеме делови тон. Подобна теория според мен е плод на куп необосновани предположения. Защо в такъв случай да не приемем, че младежът е изчезнал още в понеделник, а онзи, когато виждаме на записите от училищните камери, е негов двойник? Твърдението, че родителите крият някаква информация, поставя под съмнение свършената от мен работа. Няма как да бъде определено по друг начин. Аз ви гарантирам, че те не крият нищо и правят всичко по силите си, за да ни помогнат. Единствен аз бях в дома им, разговарях с тях и се убедих колко мъчително приемат случилото се. Несправедливо би било да се съмняваме в думите им и аз нямам намерение да го правя. А имаш ли друго обяснение защо не сме в състояние да възстановим случилото се в сряда? Запита Шарпщайн с привидна предпазливост и тъкмо тя стана причина за онова, което последва. Авраам избухна. Нямам друго обяснение и дори не го търся. Взел съм свидетелските показания на родителите на Офер и не съм забравил какво казаха. Ти си този, който дири други обяснения. Между другото, виждам, че си изоставил теорията за престъпника от същия квартал и сега си решил да подхванеш родителите. Шарпщайн премълча, вместо него отговори Илана. Ави, престани. В това няма нищо лично и никой няма намерение да те критикува. Призовавам всички вас да се заемете с разследването и да разсъждавате делово като възрастни. Отново се възцари мълчание. Авраам беше наясно, че ако в този момент реши да се откаже от случая, Рафаел и Хана Шараби ще се окажат в центъра на разследване от нов формат, а това той в никакъв случай не искаше да допусне. Не желаеше друг да ги подлага на разпит. Някой потърси Илана на мобилния телефон и тя отговори шепнешком, закривайки устата си с ръка. В стремежа си да запази достоинство, Шарпщайн си придаде непринуден вид и се зае да изпраща СМС, а Мало използва тази пауза, за да смени темата. Хайде, разказвай, какви ги върши там? Откровено казано, нищо, отвърна инспекторът. А как изглежда техният отдел? Според мен са на ниво, но трудно би могло да се каже, тъй като програмата за обмен на опит напълно се провали. В деня на моето пристигане се заеха с разследването на убийство и им се наложи под натиск да работят денонощно. При това постигнаха успех, защото в деня на отпътуването ми задържаха за подозрян, който по всичко личи е извършителят. Илана ги помоли за извинение и излезе, за да продължи разговора извън кабинета. Мало поиска подробности по случая в Белгия и Авраам му разказа онова, което знаеше. Тялото на Йохан Агец, открито в околностите на Брюксел, задържането на приятеля на жертвата и информацията, излъчена по всички медии. В действителност тя била примамка, защото човекът имал желязно алиби. Полицията заложила на публичност около този арест, за да приспи вниманието на убиеца. Два дни по-късно мнимият за подозрян бил освободен и вместо него арестували собственика на апартамента, нает от жертвата, който живеел на третия етаж в същата сграда и бил пенсиониран директор на училище. Доста странен тип с пронизващ поглед и грива като на Айнщайн. Авраам Авраам все пак бе успял да научи, че бивши негови ученици и колеги направили неочаквани разкрития за ексцентричността на този човек и за странните му навици. Но не бил сигурен дали този арест не е част от някаква стратегия. В заседателната зала на Централното управление показвали някакви чертежи на сградата, строена в началото на 20 век, от което разбрал, че полицията търси странични изходи, които в последствие са били затворени, без съмнение защото се предполагало,
че нападателят или нападателите на Йохана не са използвали централния вход. Бившият директор останал в предварителния арест до събота сутринта, когато бил арестуван друг съсед, 30-годишен безработен нидерландец, пристигнал в Брюксел няколко години преди това. Всички данни сочили, че той е истинският убиец. По време на последния им разговор по телефона Жан-Марк Каро го бе определил като психопат. Илана се върна в кабинета, изморена, но усмихната. «Какво става?» възкликна тя. «Майче, пропуснах интересен разказ. И как е бил разкрит?» «Честно казано, нямам представа», призна Авраам. «Може би с помощта на чорап». «Чорап ли?» Тялото на жената е било открито с един липсващ чорап. Розов, вълнен. Не разбрах защо колегите така се бяха вкопчили в този чорап. До един бяха убедени, че той ще ги отведе до убиеца. Може би така е станало. Ще се обадя на Жан-Марк, за да му благодаря за гостоприемството и ще го питам дали в края на краищата са открили този прословут чорап. Сетне се върнаха на тяхното собствено разследване. Илана отново пое юздите на разговора и заключи. Първо, искам всички да се успокоите. Както вече казах, в случая не става въпрос за персонална критика към когото и да било и не желая занапред подобни неща да пречат на работата ни. Ясна ли съм? Второ, призовавам ви да не вадите никакви прибързани заключения и да не пренебрегвате нито една версия. Ще изчакаме окончателните резултати от лабораторията, за да видим дали те ще ни дадат някаква насока. Освен това продължаваме да издирваме свидетели, забелязали кой е хвърлил раницата в контейнера. Ел, ти ще се заемеш с това. Ави, ти призови отново родителите на Офер, разпитай ги още веднъж и се опитай внимателно да провериш техните версии, дали няма противоречие между тях и изобщо всичко, което напомня опит за възпрепятстване на правосъдието. Ала преди всичко те в никакъв случай не бива да заподозрят, че поставяме под съмнение думите им, така че разчитам на твоята тактичност. Държа тъкмо ти да проведеш този втори разпит. Съгласен ли си? Ако искаш, остани след това да разработим заедно някаква стратегия. Има ли други направления, които съм пропуснала, а според вас са достойни за внимание? Шарпщайн и Маалул запазиха мълчание. Вече ставаха, когато Авраам неочаквано каза. Да. Струва ми се, че пропускаме един съсед, Зеев Авни. Преподавател по английски. Обади ми се в четвъртък, докато бях в Брюксел, и поиска непременно да се срещне с мен. Стори ми се доста нервен и заяви, че желая да сподели нещо, което не е пряко свързано с разследването. Настоя да говори само с мен и смятам, че има още какво да чуем от него. Аз също мисля, че си струва да поровим в тази посока, подкрепи го Малу. Не знам защо, но имам усещането, че той по някакъв начин е замесен в тази история. Чудесно, няма проблем. Кога смяташ да го повикаш? Запита Илана. Ще му се обадя за днес или за утре преди обед. И ако става въпрос за подслушване, предпочитам това да се отнася по-скоро за него. Едното не пречи на другото. Ако се стигне до там, разполагаме с достатъчно технически възможности да подслушваме всички, които сметнем за необходимо, съгласи се тя. Авраам забеляза, че сега Илана изглеждаше съвсем различно и се запита с кого всъщност е разговаряла преди малко по телефона. На път към къщи инспекторът се отби в участъка, за да вземе от кабинета си папката с материалите от разследването. Сетне зави по улица Хистадрут и спря на известно разстояние от блока на семейство Шараби. Остана в колата и зачака. Макар Илана да приключи заседанието с помирителен тон, единственото му желание сега бе да се прибере, да поспи час-два, да осмисли или по-скоро да забрави случилото се и да реши как да продължи това дяволско разследване. Другите предложиха да седнат някъде и да хапнат заедно, макар да беше рано за обяд, но той отказа и остана в кабинета на комисарката само 10 минути, след като те излязоха. Избухването ти беше напълно неуместно, смъмри го Илана, но той предпочете да замълчи. Опита се да унижиш Шарпщайн, но той не го заслужава. Работи в твоя екип заедно с теб, а не против теб. Имай предвид, че идеята за преразглеждане на нашата версия е моя, а не негова. Авраам не разбираше как това би могло да му помогне да преглътне огорчението. А още по-малко разбираше защо, след като тази инициатива е нейна, тя не бе изчакала неговото завръщане, за да я предложи. Сега вече нямаше смисъл да й задава този въпрос. Пък едва ли би могъл.
Важното бе, че тя възложи на него разпита на родителите. Капаците на прозорците на семейство Шараби бяха разтворени. Вътре не се мяркаше никой и той понече да се качи и да почука на тяхната врата, но се чувстваше прекалено изморен, прекалено объркан и все още не беше наясно как ще провери техните версии тактично, както му беше наредила Илана. Климатикът на служебната кола работеше и вътре беше прохладно, но воланът пареше дланите му. Преминаващите коли забавяха ход, защото водачите бяха убедени, че това е засада на пътната полиция, която дебне за най-дребното нарушение. Раздавач с червена чанта на рамо минаваше от вход на вход. Отдалеч Авраам не можеше да види дали има писма за родителите на Офер. Не можа да си спомни също така дали верандата на Зеефавни гледа към улицата или към двора. До него спря друга кола. Водачът му даде знак да смъкне стъклото и го запита как да стигне до Азор. Тъкмо в този момент той зърна майката да излиза от входа. Тя пое наляво и бавно тръгна по тротуара. Беше с сив джогинг панталон, жълта тениска и поджапанки. Държеше в ръка портмоне и влезе в бакалията, същата, в която Офер ходил всяка сутрин. Малко след това я видя да се връща с покупки в две розови пластмасови торби. Без съмнение бе пъхнала портмонето в една от тях. Обявите с снимката на Офер все още висяха по електрическите стълбове на улицата, но тя отмина, без да ги погледне. Авраам я проследи с поглед, докато влезе обратно в входа. Сетне включи двигателя и се прибра у дома. Спа целия следобед и когато се събуди, с изненада установи, че се е мръкнало. Вечерта позвани на Рафаел и Хана Шараби, за да им съобщи, че вече е на работа, и ги покани да дойдат в участъка следобед на другия ден, под предлог, че иска да сподели с тях как върви разследването и да им покаже списъка с вещи, намерени в раницата на Офер. Сетне потърси за Ефавни по мобилния, но се обади жена му. Долови, че гласът ти леко трепери, а когато разбра кой се обажда, повика съпруга си. Уговориха среща в участъка на другата сутрин в 8 часа. За момент Авраам се поколеба дали да не повика и жена му, за да разпита и нея. После седна пред компютъра на масичката от светло дърво в малката стая, която му служеше едновременно за кабинет и за килер. Извади от папката с материалите всички протоколи от разпитите, както и бележките, които си беше водил. Сред листите откри записа от разговора на Маалул с Маяна Харон, момичето, с което Офер имал намерение да ходи на кино в петък, два дни след изчезването му. Видя и фотокопия на седмичната училищна програма, която вече бе открил в чекмеджето на младежа по време на посещението си същия петък в дома на семейство Шараби. Искаше му се да пусне имейл на Марианка, но не знаеше какво да напише. Обади се баща му, за да попита как е минал престоят в Брюксел и го покани на вечеря от тях. Отказа, под предлог, че има много работа. Като те слушам, струва ми се, че си много изморен, каза баща му. Току-що се събудих. Нощта в самолета почти не можах да заспя, а след това цял ден бях в участъка. Добре, но знай, че сме си у дома, ако все пак решиш да дойдеш. Майка ти излезе да се поразходи, но скоро ще се върне. Видя ли как ти е заредила хладилника? Какво би могъл да пише на Марианка? Да й благодари за туристическата обиколка на града, разбира се, а след това... Пепелникът беше препълнен, той го изпразни в кошчето за смет и си наля чаша вода. Скъпа Марианка, започна той на английски, ето че се завърнах в Израел и отново се заех с разследването по изчезването на младежа, за когото ти разказах същия, който може би се намира в Копер. Исках още веднъж да ти благодаря за обиколката на Брюксел. Без теб нямаше да има какво да разказвам на всички, които от сутринта ме отрупват с въпроси за моя престой, искат да научат как изглежда градът, какво може да прави там човек и пехре. А ти как си? Започна ли отново? Изтри всичко. Очевидно не бе започнала работа, защото бе неделя и макар да беше първият ден от работната седмица в Израел, това не се отнасяше за Европа. Позвани на Жан-Марк Каро, но никой не отговори и той не му остави съобщение. Сетне отново се зае с имейла на английски. Марианка, пиша ти, за да ти благодаря още веднъж, че ми позволи да открия Брюксел. Това бе чудесен завършек на една недотам приятна седмица. Надявам се, че не съм отнел много време от твоя уикенд и че прекарваш приятно неделята. Отново спря и изтри написаното, което му звучеше твърде изкуствено. Нямаше смисъл да продължава с тези жалки опити. 12.
Картината на това утро Зеев нямаше никога да забрави. Бистрата синева на небето над тях и галевният ветрец, който ги придружи по целия път. През нощта жегата бе изчезнала. Двамата поеха не по най-краткия маршрут, а минаха по улица Хенкин. Щом стигнаха до търговския център, Зеев избра масичка на терасата на кафене Каподжо, а Михал влезе и след малко се върна с две чаши кафе и два круасана, един с масло за нея, а другият с бадеми за него. Недалеч от тях седеше жена на около 40 години, вперила поглед в обявите за работа по страниците на разтворения пред нея вестник. Закусваха мълчаливо и накрая Михал запита. Тревожиш ли се? Да, но съм готов, усмихна се Зеев. Предишната вечер също избягваха да говорят за случилото се, вероятно защото всичко вече беше казано. Бяха взели Ила и всекидневните грижи около него им помогнаха да се убедят, че нищо в живота им не се е променило или поне отдалечи страха от възможна промяна. През почивните дни Михал се държа чудесно, а той с все сили се вкопчваше в онова, което смяташе да затаи в себе си. Нима писането на писма и дори изпращането им би могло да се сметне за престъпление? Зад външното спокойствие той долавяше колко напрегната е тя. Забеляза, че няколко пъти едва не заплака, но с цената на неимоверни усилия и с невероятна решителност успя да се сдържи, за да не го тревожи. Тази ужасна ситуация му даде възможност да осъзнае колко енергия се крие вътре в нея. Същински дар за тях двамата. И друга една картина, слънчев лъч, който разсипва искри по чершафа, а той се събужда в прегръдките на Михал, облегнал глава на рамото й, опрял буза в старата тениска, която тя бе навлякла. Още щом отвори очи, си припомни какво го очаква през този ден. В него се надигна гняв, но когато я видя да спи до него, разбра, че няма избор. Двамата бяха предупредили, че днес няма да ходят на работа, а Илай щеше да остане у дома с баба си. Не й беше ред да се грижи за него, но що ми се обадиха, тя веднага се съгласи и в 7:15 беше на лице. На тръгване малкият се откъсна от старата жена и увисна на врата на баща си. Зеев за последен път го притисна до себе си, допря устни до нежната му буска, за да му прошепне нещо, но се отказа. Откакто Михал бе научила за стореното от него, двамата за пръв път излизаха заедно. Мислено той се молеше на Бога да не срещнат по стълбите или на паркинга родителите на Офер. Не толкова заради себе си, колкото заради нея. Щом спряха пред полицейския участък, тя се обърна към него и каза. Не се разбрахме тук ли да те чакам, или някъде другаде. По-добре изобщо не ме чакай. Кой знае колко ще продължи. Ще ти се обадя, щом изляза или дори преди това, ако имам възможност. Добре. Може би ще се прибера у дома. Още не зная. Не се страхувай. Каквото и да стане, аз съм с теб. Тя не помръдна от мястото си, докато той не влезе в участъка и не затвори след себе си тежката остъклена врата. Освен подкрепата от страна на Михалонова, което спаси Зеев от страхотния натиск, на който трябваше да устои, бе фактът, че се бе подготвил предварително за тази среща. По време на разпита почти нищо не успя да го изненада с изключение на края, който той не би могъл да предвиди. И ако в романите полицейският разпит често бива сравняван с шахматна партия, би могло да се каже, че той през цялото време изпреварваше противника с 2-3 хода. До момента, когато шахматната дъска бе преобърната и фигурите се разбъркаха. Най-напред се яви пред дежурния в приемната. Авраам го очакваше, а Зеев знаеше как да стигне до неговия кабинет. Той пое по боядисания в сиво коридор и спря пред третата врата вляво. Страхът му се разсея едва когато се озова сред познатата обстановка. Малко преди това, докато стискаше дръжката на вратата и чакаше покана да влезе, за момент го овладя странното чувство, че и сега ще се озове пред своя създател. Вътре обаче го очакваше само Авраам в униформа зад бюрото с гръб към стената. Той покани Зеев да седне, като следеше всяко негово движение, докато той оставяше чантата на пода и придърпваше стола, за да се настани по-удобно. При вида на познатото лице изпита известно вълнение и в същото време облегчение. Ави Авраам отново поиска личната му карта и отбеляза някакви данни с синята химикалка върху бял лист. Зеев го запита как е, но не получи отговор. В единия край на бюрото, откъм стената, имаше диктофон, който за сега не беше включен. Изчака полицаят да натисне копчето и по този начин да постави начало на официалния разговор. Инспекторът обаче не бързаше. Той продължи да пише нещо и едва след минута-две остави химикалката, вдигна глава и запита.
Доколкото разбрах, искате да поговорите с мен за нещо, което не е пряко свързано с разследването, но се налага предварително да ви задам няколко въпроса относно изчезването на Офер Шараби. Онова, което искам да ви кажа, в известен смисъл е свързано с случая. Заев направи пауза и след това запита. Ще включите ли диктофона, или все още не сме започнали? Съзнаваше, че няма да има сили да повтори два пъти онова, което искаше да каже. Смятате ли, че трябва да го включа? Запита на свой ред Ави Аврам. Тонът му беше доста по-официален и хладен, отколкото при първата им среща, сякаш бе решил като на шега да покаже на Заев как изглежда един истински разпит. Последния път двамата бяха разговаряли без маски и без задръжки. Поне в определени моменти сякаш бе възможно истинско общуване, което няма нищо общо с диалог между разпитващ и разпитван. Заев се бе надявал, че и сега ще бъде същото. Затова и държеше да се срещне именно с този полицай. Знаеше, че трябва да си признае всичко незабавно, без да губи време. Да действа, както бе планирал, защото това бе единственият начин да снеме от раменете си притискащото го бреме и оттам нататък разговорът между двамата да потече по-свободно. Не зная дали трябва да го включите, отвърна той. От гледна точка на закона. Диктофонът остана изключен. Слушам ви, прикани глави Аврам. В такъв случай ето какво. Преди две седмици до полицията имаше анонимно обаждане по телефона, че Офер трябва да бъде търсен сред дюните зад строителния обект на 300. Искам да ви кажа, че човекът, който се обади, бях аз. Направих го от телефонна кабина в Ришон Лецион. Планът му беше такъв. Първо телефонното обаждане, сетне писмата, за да спази хронологията на събитията и инспекторът да разбере как са протекли нещата. От морална гледна точка признанието за телефонния разговор не представляваше особена трудност. Макар и твърде развълнуван, за да може да проследи реакцията на своя събеседник, той все пак успя да види изненадата в очите му. Явно инспекторът изобщо не бе предполагал, че това може да бъде той, Заев. Ави Аврам протегна ръка към диктофона, но веднага я отдръпна, сякаш бе променил намерението си. Продължавайте, каза той и отново взе синята химикалка. Самият аз се изненадах от себе си. По този въпрос обаче нямам какво повече да добавя, освен че това бе началото. Всъщност, изобщо не възнамерявах да говоря за труп. Просто исках да съобщя, че съм забелязал Офер на онова място. За съжаление, толкова се вълнувах, че казах не това, което трябва. Държа да се извиня за причинените на полицията неприятности. Кога го забелязахте сред дюните? Кой ден беше това? Заев изпита разочарование от този въпрос и повтори онова, което според него се разбираше от само себе си. Та аз изобщо не съм го виждал. Нали тъкмо това се опитвам да ви обясня. Онова, което казах по телефона, си беше измислица. Затова ви дължа извинение. Михал непрекъснато му бе повтаряла, най-важно от всичко е да се извиниш. Ала Авраам сякаш не искаше да го разбере. След като не сте го виждали, защо се обадихте по телефона? Сам не зная. Много бих искал да ви дам логичен отговор. Исках да поговоря с вас днес, за да мога да намеря някакво обяснение на стореното от мен, но преди всичко трябва да знаете, че изобщо не съм виждал там Офер. Беше чиста измислица. Държах да кажа това именно на вас не защото вие ръководите разследването, а защото двамата разговаряхме цели 2 часа и въпреки взаимното доверие, което се установи между нас, въпреки откровената атмосфера по време на цялата беседа аз все пак го премълчах. А трябваше веднага да си призная. Без да изчаквам. Може би сега е твърде късно и ако случаят е такъв, още веднъж ви моля да ме извините. Затова и дойдох. Знайте, че нито за момент не съм имал намерение да попреча на вашето разследване. Не по-малко от вас искам Офер да бъде открит. Инспекторът излезе и го остави сам в кабинета. И не за последен път. Впрочем той не беше съвсем сам. Благодарение на Михал. И в най-трудните моменти, когато Заев напълно изгубваше контрол над разговора и всички правила на играта бяха нарушени, той продължаваше да чувства до себе си Михал, която не го упреква, че не си е признал пред нея за телефонния разговор, съзнавайки, че по този начин не искал да изпести допълнителна болка. Михал, която безмълвно приема негодуванието и упреците му, че се налага да седи в този кабинет заради нея. През цялото това време Михал бе до него и му шепнеше на ухото, правиш го заради мен. Заради нас.
Твърдо реши да разкаже за писмата веднага, щом Авраам се завърне, но когато това стана, вместо да обясни защо е излизал, инспекторът включи диктофона и обяви с официален тон. Разпит на Зеев Авни, 22 май, 8 часа и 22 минути. Приканвам ви да повторите онова, което казахте преди малко. Зеев се запита дали, докато говори, трябва да се обърне към сребристата кутия или към полицая пред него. Казах, че искам да се извиня за анонимното телефонно обаждане до полицията. Обаждане по какъв повод? По повод Офер Шараби. И какво казахте по телефона? Че изчезналият трябва да бъде търсен сред дюните зад строителен обект на 300. По време на телефонното обаждане не бе съобщено точно това. Зная, казах на полицията, че трябва да търси трупа на Офер. Как научихте къде се намира трупът на Офер? Авни очакваше, разбира се, подобни подвеждащи въпроси, но въпреки това се изплаши и му стана неприятно, че му ги задава именно Ави Авраам. Още повече, че според него целта на разговора не беше тази. Нищо не съм научавал. Както вече казах, това беше моя измислица. Освен това намерението ми беше съвсем друго. И какво беше намерението ви? Да кажа, че съм видял Офер, което също не беше вярно. Направих глупост и съм готов да понеса отговорността, като ви поднасям извиненията си. Кой ден позвънихте? В петък. В петък преди 2 седмици и половина. Спомняте ли си датата? Не. В петък, 6 май? Сигурно. В колко часа? Вече не си спомням. Вечерта. Между 9 и 10 вечерта. И откъде се обадихте? Вече ви казах, от телефонна кабина в Рашон Лецион. Не си спомням названието на улицата. Беше някъде в центъра. Твърдите, че в момента, когато сте се обадили в полицията, сте знали, че това е лъжлива информация. В такъв случай обяснете защо го направихте. Най-сетне важни въпроси, които биха могли да поставят начало на сериозен разговор, държеше да се срещне именно с този полицай и с никой друг, не само поради настояването на Михал, а и по личен мотив. Надяваше се с помощта на инспектора да разбере какво точно се е случило с самия него. Искаше да се върне към онзи момент, когато бе видял полицейските коли пред блока и бе разбрал, че са пристигнали за него. Вече бе описал на Михал обзелото го тогава необикновено вълнение, но така и не бе успял да намери подходящите думи за връхлетелите го чувства. Сега разчиташе да го направи с помощта на Ави Авраам, макар че не бе посмял да сподели тези свои очаквания с жена си, защото без съмнение тя би казала, че мястото съвсем не е подходящо за подобни разговори. Преди малко ви обясних, че самият аз нямам понятие какво ме накара да го направя. Смятам, че причините са няколко. Сигурен съм, че още щом научих за изчезването на Офер, изпитах потребност да взема участие в издирването, да помогна не само на семейството и на полицията, но и на самия Офер. Разбрах също, че ще пиша за това. Ако желаете просто обяснение, в такъв случай може би се боях да не би полицията да не се отнесе достатъчно сериозно към случая и затова реших да я накарам да подходи добросъвестно и експедитивно. И още нещо, което може би ще ви шокира. Имах желание да видя отблизо организацията на подобна операция, за да мога след това да я опиша. Всъщност това не обяснява нищо, защото без съмнение съм имал и по-дълбоки, подсъзнателни мотиви. Със сигурност ще ме разберете по-добре, ако ви разкажа всичко от самото начало. Все още има какво да научите от мен. Един момент, бих искал преди това да се върна към това, което току-що казахте. Какви дълбоки мотиви имате предвид? По време на нашия предишен разговор ви описах близките отношения между мен и Офер по времето, когато му давах уроци. Успях да проникна в неговия вътрешен мир и да го разбера както никой друг. Помните ли, двамата с вас се срещнахме в събота по време на претърсването сред дюните? А се запознахме преди това, в четвъртък вечерта. Дойдохте у нас, за да вземете показания. Именно тогава у мен се породи неудържимо желание да взема активно участие в издирванията. Трябваше на всяка цена да опиша пред вас личността на Офер, онова, което открих у него, но така и не успях. Освен това през онзи ден вие твърде много бързахте. Вероятно съм се боял, че ако не поема някаква инициатива, така и няма да имам възможност да поговоря с вас и да ви разкажа за момчето. Авраам прекъсна разсъжденията му. Имате жена и дете, нали? Запита го неочаквано той.
Да, впрочем, вие вече ги познавате. На колко години е синът ви? Скоро ще стане на една година. Защо? Ави Авраам отмина въпроса. Мисълта, че ще трябва да говори за Михал и Илай смути Зеев повече от всичко останало. От колко време живеете в една сграда Софер? Това също ви е известно. Малко повече от година. В гимназията, където преподавате, разполагате с собствен кабинет? Аз ли? Нищо подобно. Използвам учителската стая. Когато видяхте Офер сред дюните, с раница ли беше той, черна раница? Вече ви казах, че не съм го виждал. Моля ви да ми повярвате. Авраам запази мълчание, само почукваше с химикалката по листа. Внезапно погледна Зеев право в очите. Смятам, че има друга причина да се обадите на полицията и именно тя ви накара да дойдете днес, за да разговаряте с мен, каза най-сетне той. Зеев издържа погледа му и без страх, просто от любопитство запита. И коя е тя? Истината е, че ме преследвате от самото начало на разследването. Още първия ден ме каните да дойда отново у вас вечерта, нали си спомняте? На другия ден се обаждате в полицията, за да съобщите, че сте открили тялото на Офер, в събота вземате участие в претърсването и почти не се отделяте от мен. Следващата седмица искате да ви разпитам още веднъж. Сега отново същото нещо. За четвърти път. Идеята, че Зеев преследва Авраам, си струваше да бъде обмислена. До сега изобщо не бе разглеждал отношенията им от този ъгъл. Вероятно не си спомняте, но ние сме се срещали още веднъж, отвърна той. Това се случи на стълбите в нашия блок същия петък, когато се обадих в полицията. Стана съвсем случайно и уверявам ви, изобщо не ви преследвам. Тогава вие дори не ме познахте. Всъщност това няма значение. Не разбирам какво намеквате. Смятам, че по-скоро вие правите намеци. Искате да споделите с мен нещо относно отношенията ви с Офер, но не смеете. Едновременно искате и не го искате. Може би чакате аз да ви помогна? Дори в последствие Зеев не бе в състояние да прецени колко време е изминало от началото на техния разговор до момента, когато шахматната дъска падна на пода, без при това никой от двамата да я е събарил. Той се огледа наоколо. Преди всичко да се разпадне пред очите му, Авраам подхвана разговора в неприятна за Зеев посока, но изглежда, това бе неизбежно. Той отвърна на всички въпроси и онова, което го спаси, без способността му да се абстрахира вътрешно от тях с помощта на писателски приеми, реши да запечата в паметта си всяка подробност от този невзрачен кабинет, за да може един ден да го опише в своята книга, може би роман, и си каза, че ако някога наистина се захване да пише, ще вземе за главен герой полицейски инспектор. Ето защо обърна внимание на стените и на тясното пространство между тях, бели стени, без украса, които изглеждат някак потъмнели, сякаш отдавна не са били въросвани. Помещение без прозорци, което напомня по-скоро килия, отколкото работен кабинет. Три лавици с натрупани върху тях папки, няколко книги, чието заглавия така и не запомни, и позлатена плочка, вероятно медал за отлично изпълнение на задълженията. Зеев се възползва от излизането на Авраам, стана от стола, за да се поразтъпче и разкърши. Върху екрана на компютъра видя снимка на непознат европейски град, облян в синкавата светлина на изгрев или на залез. В долния край личеше фасадата на стара сграда, иззад завесите на един прозорец се процеждаше оранжева светлина. Все още не бяха разговаряли за писмата, но вината не беше само на Авни. Беше напомнил, че има още неща, които трябва да сподели, но полицаят упорито продължаваше да задава един от друг по-неясни въпроси за отношенията им с Офер. Вероятно самият той го бе подтикнал в тази посока. Всъщност си даде сметка, че му е по-лесно да отговаря на тези едва прикрити намеци, отколкото да говори за писмата от името на Офер тъкмо в този кабинет и по този начин. Ако желаете, мога да изключа диктофона. Ако между вас и момчето се е случило нещо, което няма нищо общо с изчезването му, обещавам всичко да си остане между нас. Нищо от онова, което кажете, няма да излезе извън този кабинет. Това прозвуча почти като оскърбление. Не, няма нужда да изключвате диктофона, дошъл съм да ви кажа всичко. А за отношенията ми с Офер ви разказах още по време на нашата първа среща. Давах му частни уроци в продължение на 4 месеца и като оставим на страна изучаването на английски език, смятам, че станахме близки и се превърнах в нещо като негов наставник.
проникнах в скритите страни на неговата личност и чух от него неща, които другите не си бяха дали труда или не бяха способни да изслушат. Ави Авраам за пореден път го изненада с въпроса си, като го запита дали смята, че Офер го е обичал. Дали ме е обичал? Що за странен израз? Без съмнение Офер е усетил, че съм готов да му дам нещо, което не би получил от другите, но да ме е обичал. А вие обичахте ли го? Отново използвате съвсем неподходяща за случая дума. Обичам моя син, но то няма нищо общо. Мисля, че по някакъв начин се идентифицирах с Офер, видях в него качества, които аз самият притежавам, изпитвах към него емпатия и бях готов да му помогна. А не почувствахте ли, че той желае нещо повече? Че иска нещо повече от вас? В никакъв случай. Не разбирам смисъла на намеците ви. Не е ли желаял той да станете още по-близки, като баща и син, например? Да го осиновите и? Знам ли? По време на разследването установихме, че той е бил много привързан към вас, може би дори е изпитвал любов. Съжалявам, че прибягвам до същата дума. Заев погледна внимателно инспектора и за пръв път изпита неувереност относно неговите намерения. Дали Авраам казваше истината? Дали до разследващите са достигнали подобни слухове? Това, разбира се, би могло да е вярно, но с кого друг освен с родителите си би споделил Офер? Би ли могъл да се довери на приятели? Думата сама по себе си ми харесва. Просто в конкретния случай е напълно неподходяща. А вие самият какво бихте могли да кажете за чувствата на Офер към вас? Не зная. Сигурен съм, че оценяваше начина, по който го изслушвам и го уважавам, но според мен това съвсем не означава, че ме е обичал. Кажете ми, господин Авни, защо Офер се отказа от уроците с вас? Защо инспекторът не го наричаше Зев? Изобщо не се е отказал, подчертах това пред вас предишния път. Майка му реши, че той вече не се нуждае от помощ по-английски, а не мисля, че причината е от парично естество, защото бях готов да работя с него безплатно. Може би родителите му не са харесвали установилите се между нас отношения. Същото казахте и последния път. Сега си спомням. Но представете си, че това не е точно така. Разговарях с тях и те са категорични, прекратили са уроците по молба на Офер. Синът им не желаял повече да ходите от тях. Заев си припомни техния последен урок. Всичко мина както винаги в стаята на Офер, подготовка за контролно върху Present Perfect. Младежът не спомена, че това ще е последният им урок, но преди началото му върна компакт дисковете с филми на Хичкок. Заев се опита да го запита дали ги е гледал, но разговорът така и не потръгна. Хана Шараби му донесе чаша чай и бисквити с фурми. Навън заваля и по стъклото на прозореца започнаха да се стичат едри капки. На тръгване тя му предложи поничка. Това бе третата или четвъртата свещ на Ханука. Седем спомни си, че през онази вечер си помисли колко приятно е да наблюдаваш дъжда от нов ъгъл, през чужди прозорци. Два дни след това Хана почука на тяхната врата, извини се и съобщи, че занапред Офер ще взема уроци по математика, а не по английски. Дори не си направи труда да спомене каква оценка е получил неговият ученик на контролното по граматика. Вероятно са искали да представят нещата по този начин, но аз за пръв път чувам, че прекратяването на уроците е станало по желание на Офер. Може би е решил така, защото е почувствал, че прекалено силно ви обича. Какво сте се хванали за тази дума? Уверявам ви, че родителите не казват истината. Не е възможно Офер да поиска прекратяване на нашите уроци. Съжалявам, ако ви разочаровам. По време на разпита и двамата го потвърдиха. Значи или се заблуждават, или лъжат. Инспекторът замълча. Може би изчакваше Заев да продължи, а после каза. Знаете ли, струва се, че имате право. И аз не им вярвам. Сигурен съм, че след края на уроците Офер се е свързал с вас. Или се лъжа? Какво имате предвид? Имам предвид, че според някои показания той е опитал да се срещне с вас извън уроците. Може би дори го е направил с Кришум от родителите си. Не разбирам. Нима разследването ви е съсредоточено върху моите уроци по-английски? Между другото, и върху тях. Проучваме живота на Офер, а уроците, които сте му давали, са важна част от него. Или се лъжа? Не, в случая сте напълно прав. Но продължавам да не разбирам въпроса ви. Въпросът ми е дали наистина Офер е опитал да се види с вас след прекратяването на уроците, защото зная, че е имал такова желание.
Може би е пробвал, но се е сблъскал с вашия отказ. Дали Офернастина е имал такова желание? Всеки път, когато случайно се срещаха на стълбите, младият му съсед изглеждаше тъй притеснен, тъй плах. Дори извръщаше глава, за да избегне погледа му. Няколко седмици преди да изчезне, една сутрин, докато Зеев отключваше веригата на скутера, младежът посивари за скъси ръкави прекоси двора пред блока. Тогава той го повика, запита го как върви учението, а Офер отвърна, че всичко е наред, но закъснява за училище и побърза да се отдалечи. Зеев смяташе да му предложи да го откара с скутера, дори каската на Михал беше в багажника, но предвид проявената от Офер сдържаност, която дори до някъде го оскърби, реши да се откаже. Офер не се е опитвал да се срещне с мен, отвърна той. Напротив, вече ви споменах, имах чувството, че ме отбягва, вероятно се е чувствал неудобно заради прекратяването на уроците. Ако бе поискал да се срещне с мен, никога не бих му отказал. Нали ви казах, че предложих на родителите му да продължа да му помагам безплатно? Нима смятате, че ще повярвам на твърдението ви, че от декември насам не сте разговаряли с него? Разбира се, че съм разговарял с него, тъй като от време на време се засичахме в блока, но разменяхме по някоя дума. Но стига по този въпрос. Искам да ви кажа още нещо. Авраам се облегна назад и на събеседника му се стори, че той най-сетне е готов да го изслуша. По вашите въпроси съдя, че ме подозирате във връзки с Офер, след като съм престанал да му давам уроци. Това не е вярно, затова няма смисъл да настоявате. Предполагах, че ще си помислите нещо подобно, затова се подготвих, но жалко. Не скрих от вас зародилата се симпатия между нас. Ако имах намерение да го премълча, нямаше да дойда по собствена воля, за да разговарям с вас. Нямаше, както вие казвате, да ви преследвам. Или се лъжа? Тъй като инспекторът не реагира, Зеев продължи. Чудесно ви разбирам, подозирате ме заради анонимното обаждане, за което си признах, или поне се чувствате задължен да проверите дали нямам отношение към изчезването на Офер. Нормално, просто си вършите работата. Ала в случая тръгвате по грешна следа. Повтарям, ако носех някаква отговорност за изчезването му, смятате ли, че е логично да търся полицията или да дойда тук доброволно, за да разговаряме? И да си признавам, че съм звънил по телефона. Но нека оставим това, защото искам да ви кажа още нещо. След това можете да ме разпитвате колкото намерите за добре. Слушам ви. Чудесно. Ала отначало искам да уточня. Напълно съзнавам, че онова, което ще ви разкажа сега, ще засили подозренията ви към мен. Затова предварително ви моля да си отговорете на следния въпрос. Ако съм замесен в изчезването на Офер, щях ли да дойда по моя инициатива и да ви разкажа онова, което сега ще чуете? Зеев все още търсеше най-подходящия начин да разкаже за писмата, без това да прозвучи като изповед, защото продължаваше да смята, че не носи никаква вина за стореното. Чувстваше се като в синагога с талит на главата да изваждат филините 8, но без Бог в сърцето. Инспекторът хвърли поглед към диктофона, за да се увери, че той продължава да записва. И тогава Зеев най-сетне произнесе. Освен това аз написах писмата от името на Офер. Авраам го погледна така, сякаш не знаеше за какво става въпрос. Трясъкът от падналата на пода шахматна дъска се разнесе много по-късно. Отначало настъпи тишина, а сетне полицаят запита. За какви писма говорите? Ето за тези, отвърна Зеев и се наведе да извади от чантата си прословутата черна тетрадка. Той измъкна от нея прегънатите на две листи, върху които бе преписал почти окончателния вариант на трите писма, изпратени от името на Офер, и ги подаде на полицая. Когато няколко дни по-късно научи какво е станало с тях, Зеев реши, че Авраам е не само техният четвърти, но може би и последен читател, защото беше малко вероятно някой някога да ги препрочете. Във всеки случай това нямаше да бъде нито той, нито Михал. А се бе надявал именно те да поставят начало на неговия първи роман. Оказа се, че Авраам е последният им читател. Най-напред инспекторът ги прегледа набързо. Дали успяваше да разчете почерка му? След като прочете първото писмо, той го остави на масата и премина към второто. В третото вниманието му привлякоха редовете, които Зеев най-много харесваше. Поредицата въпроси към родителите как те са прочели писмата и какво са направили след това, къде се намирахте, докато четяхте писмата, които ви изпратих, в моята стая, във всекидневната,
Какво си мислехте през това време? Може би сте си повтаряли, че няма начин да съм ги писал аз, за да се предпазите от съдържанието им? Опитахте ли да се убедите помежду си, че някой друг го е сторил вместо мен, за да се спасите от болката, която те ви причиняват? И какво направихте с тях след това? Унищожихте ли ги, за да сте сигурни, че няма да ви се наложи да препрочитате думите, които не желаете да чуете? Аз обаче няма да престана да ви пиша. Заев търпеливо изчака Авраам да приключи четенето и каза. Променил съм тук там някои изрази, но като цяло това са писмата, които изпратих. Полицаят го изгледа и той за пореден път не успя да разгледа израза на очите му. Долови в тях ням ужас, но вероятно приемаше желанията си за истина. Вие сте ги написали от името на Офер. Едва чуто запита Ави Авраам. Да. Защо сте го направили? Тонът на инспектора беше по-скоро неутрален, отколкото въпросителен, и за пръв път от началото на разговора Зеев почувства, че е пробудил любопитство у своя събеседник. Това е дълга история и дойдох, за да ви я разкажа. Ще имате възможност да го направите, но първо ми кажете до кого изпратихте тези писма и дали сте пуснали техни копия до полицията. Нима инспекторът не знаеше нищо? Или може би отново се опитваше да провери дали е искрен? Нямаше начин инспекторът да вижда тези писма за пръв път. Ненадейно го загложди съмнение, ами ако те не са достигнали до получателя? Ако някой друг ги е взел от пощенската кутия преди родителите на Офер? Вътре в себе си той нададе вик, предназначен единствено за Михал. Ако по една или друга причина писмата са изчезнали и Ави Авраам действително ги вижда за пръв път, в такъв случай идването му тук и признанията се оказват напълно безсмислени. Но това бе невъзможно. В най-лошия случай родителите на Офер са предали писмата на друг инспектор, който, вместо да информира своя шеф, ги е захвърлил в коша. Изпратих ги до родителите на Офер, отвърна Зеев. Или по-точно, пуснах ги в пощенската им кутия. Кога? Първото преди около две седмици, второто няколко дни по-късно, а третото миналата седмица. Ави Авраам взе трите изписани на ръка листи и излезе от кабинета. Този път се върна цял час по-късно. Когато влезе отново в кабинета, Авраам помоли Зеев да го последва и той разбра, че отиват в истинска стая за разпити. Инспекторът взе мобилния му телефон и го отнесе някъде. Наложи се да чака дълго. Непознати полицаи влизаха и излизаха, без да кажат нищо. Може би да се уверят, че все още е там, или че не върши нищо непозволено. Освен ако причината е просто да го видят, като някакво странно животно, заловено и затворено в клетка. Ето че случващото се вече нямаше нищо общо с предварително разработения от него план. Колкото и да си блъскаше главата, Зеев не можеше да разбере действията на Авраам. Тъкмо когато бе решил, че е настъпил моментът за сериозен разговор, той бе прекратил разпита. На вратата се почука, влезе млада жена в униформа и постави пред него поднос с обяд. Агнешко печено с картофено пюре и грах, бутилка минерална вода. Той изпи водата на един дъх, но не докосна яденето. Ави Авраам се завърна с някаква жена, която представи като комисар и началник на отдел. Тя го запита дали може да му зададе няколко въпроса, докато се храни, но той и посочи подноса, в знак, че няма намерение да яде. Двамата полицаи поставиха пред него календар и го накараха да им посочи точните дати, когато е пуснал писмата в пощенската кутия на семейство Шараби. Неволно се запита дали началничката също е прочела писмата. Обърна внимание на кестенявите и коси, твърде гъсти за неговия вкус, и на ярко-сините й очи. Писмата, които сте написали, представляват сериозно нарушение на закона, сигурна съм, че съзнавате това, започна тя с тон, който веднага го подразни, защото сякаш говореше на хлапак. За сега обаче най-важно за нас е да открием Офер и всичко друго остава на заден план. Ето защо искам най-напред да ви запитам само веднъж, знаете ли какво се е случило с него? Искам да ми отговорите честно. Предупреждавам ви от сега, казаното от вас ще бъде проверено с детектор на лъжата. Безсмислено е да увъртате. И така, отговорете ми, знаете ли какво се е случило с Офер и къде се намира той? Зеев се чувстваше не само прекалено изморен, но и засегнат, че ще трябва да повтаря всичко от начало пред тази непозната жена. Ето защо само повтори накратко казаното пред инспектора. Преди малко вече заявих, че не зная какво се е случило с това момче и че нямам нищо общо с неговото изчезване. Само да знаех къде се намира в този момент.
Откровено казано, ако наистина бях замесен, щях ли да настоявам да дойда тук и да ви разказвам за тези писма и за анонимното обаждане? Тук съм, за да се извиня, а и в никакъв случай не бих искал да попреча на разследването. Може би обаче е твърде късно. В такъв случай защо сте написали, че знаете какво се е случило с него? Запита тя. Не съм писал подобно нещо, възрази той, опитвайки се да запази самообладание. Не зная дали сте чели писмата, но ако го направите, ще се убедите, че те са написани от името на Офер, нещата са представени от неговата гледна точка. А ако вникнете в съдържанието им, ще разберете, че в тях няма никакви конкретни сведения, защото аз наистина не зная какво се е случило. В такъв случай защо въобще сте ги писали? Избухна Ави Аврам. Та нали именно това исках да ви обясня, отвърна Зев, но така и не успях, защото вие прекъснахте разговора. Съзнавам, че изпращането им беше грешка, но за мен те бяха начин да започна работа над моя роман. Именно такъв беше замисълът. Сигурен съм, че подобно обяснение ще ви се стори странно, но имах намерение да напиша роман, съставен от писма, които изчезнал младеж изпраща до своите родители. Що се отнася до истинския Офер, не разполагам с никаква информация и съм готов да мина през детектор на лъжата, когато намерите за добре. Не такъв бе начинът, по който той искаше да разкрие пред Аврам цялата история и не си бе представил, че ще му се наложи да говори за своя роман. Началничката го изгледа с презрение и дори с ненавист. А онова, което тя каза, твърдението й, че писането на писмата е сериозно престъпление, бе направо смешно. Двамата полицаи излязоха от стаята. Щом остана сам, Зев опита от картофеното пюре и изгреба с пластмасовата лъжица почти всичкия грах. След обед той няколко пъти чука по вратата на стаята за разпити, но инспекторът дойде едва след няколко часа. Зев го запита колко още ще остане тук и поиска да позвани на жена си. Жена ви вече се обажда. С кого е разговаряла, разтревожи се той. Какво й казахте? Че в момента ви разпитваме и че своевременно ще й съобщим какво следва по-нататък. Кога ще мога да изляза от тук? Все още не зная. Можете ли да ми кажете поне дали ще имам нужда от адвокат? Все още не зная кога и под каква форма ще продължим разпита. Така че за сега ви молим да останете тук. Вие сте съгласен, нали? Как така ме молите? Нима имам избор? Да. Ако решите да си тръгнете, веднага ще ви арестуваме. Мотиви за това има достатъчно. Но тъй като все още не сме решили какво ще правим с вас, ви молим да проявите търпение и да изчакате. Зев си представи, че чака на опашка в обществено осигуряване или за получаване на свидетелство за правоуправление, и се почувства по-спокоен. Започна да оглежда стаята за разпити, за да запамети всяка подробност. Докато четеше писмата, Аврам бе така смутен, все едно ги виждаше за пръв път. Изразът на лицето му напомняше казаното от Микаел Розен на семинара. Всеки текст е предназначен за един единствен човек, който ще бъде потресен от прочита им. Може би този човек бе именно Аврам Аврам, а не родителите на Офер. След известно време му се стори, че вече се свечерява и отново поиска да говори с жена си. Веднага разбра, че тя плаче. Чуваха се гласовете на сина му и на майката на Михал, която, изглежда, бе останала от тях. Дали знаеше откъде се обажда той и защо? Сега не мога да говоря, но не се тревожи, скъпа, просто исках да ти кажа, че не съм арестуван. Те искат само да продължат с разпита. Не плачи, моля те. Как реагираха? Ще можеш ли да се прибереш тази вечер? Той вдигна поглед към инспектора, който чуваше всичко, и каза. Не зная. Надявам се да мога. Искаш ли да се свържа с адвокат? Прошепна тя. За сега нищо не мога да кажа. Самият аз не разбирам какво става. Надявам се да се прибера до няколко часа. Какво обясни на майка си? Непоносимо му бе да слуша как жена му плаче, но в същото време и се сърдеше, защото тя беше причината да се намира тук. Михал не отговори на въпроса му. Хайде, скъпа, трябва да приключвам. Целуни и лай от мен. Тя го помоли да не затваря веднага, но той отвърна, че няма избор, и прекъсна разговора.